кобилата тежко цопна в средата на потока. Е, от тук нататък пътищата им трябваше да се разделят. Ханк пусна поводите, сграбчика и китката и я смъкна в ледената вода. С другата си ръка успя да плесне Марая по задницата, колкото за сбогом, толкова и за да я накара да продължи напред. Тя изкочи на другия бряг, а Ханк задърпа каи надолу по течението. Кауч се хвърли в потока и заплува до тях. Последното, което Ханк чу преди да дръпне кай под водата, бе оплашеният и вик. Къй беше твърде стресната, за да реагира, когато професорът я дръпна от седлото, но ледената вода я накара да изпищи. Остата й се напълни с вода и тя се задави. Течението я понесе. Заблъскаха я хлъзгави камъни. Ледено студената вода й влизаше в носа. Тя зарита и главата й се озова над повърхността. Закашля се и извика пак. Силна ръка я задърпа към брега. Тя се опита да излезе от потока, но силната ръка я дръпна пак във водата. Клекни и не мърдай, и съска професор Канош. Прошарената му коса беше полепнала по скалпа. Кучето му се изкатери на един камък до тях. Защо? Зъбите й тракаха колкото от студ, толкова и от ужас. Той посочи нагоре. Тя проследи ръката му и видя как хеликоптерът изчезва зад хребета на запад. Телесната топлина, обясни професорът. Затова ни следваха толкова добре през гората и не можехме да им се измъкнем. Да се надяваме, че ще продължат да гонят големия потен задник на Марая. Кай разбра. А студената вода ни помогна да се скрием. Малко импровизация. Що за индианци сме, ако не можем да надхитрим враг в гората. Въпреки ужасното им положение, тя се усмихна. Да вървим, каза той след малко и й помогна да излезе от ледения поток. Кучето също излезе и се изтръска, сякаш не се беше случило нищо особено. Кай се опита да направи същото, изтръска косата си а после якето си мъчеше се да пропъди студа от тялото си. Едната златна пластина се изплъзна и падна на земята. Погледът на професор Канош се закова в нея, но той не направи опит да я вдигне. Кай я взе и я прибра при другата. Професор Канош посочи надолу по реката. Не бива да спираме, иначе ще замръзнем. Но къде можем да отидем? Попита Кай. Зъбите й продължаваха да тракат. Първо, колкото се може по-далеч от тук, Номерът ще заблуди преследвачите ни само докато Марая не излезе от гората. Щом видят, че седлото е празно, ще се върнат, така че до тогава трябва да сме се махнали. А после, обратно в цивилизацията. Трябва да потърсим помощ. Да намерим хора, които са на наша страна. Кай прочете тревогата на лицето му. Спомни си и обаждането, което бе прекъснала, когато я беше намерил. Кроу беше някаква важна клечка в Вашингтон работата му беше свързана по някакъв начин с националната сигурност. Не й беше близък роднина и го беше виждала само няколко пъти за последно на погребението на баща й. Но цялото племе Пекот на практика представляваше един голям род. Целият клан бе плетеница от кръвни линии и семейни връзки. Имаше хиляда лели и чичовци. Но всички знаеха, че ако загазиш сериозно, едно обаждане до Чичо Крол най-вероятно ще оправи нещата. Познавам един човек, който може да ни помогне, каза тя. Без да спира, бръкна в джоба на джинсите и извади мобилния си телефон. Беше мокър обаче и отказа да се включи. Къй се намръщи и пак го прибра в джоба. И без това тук едва ли имаше сигнал. Предния път просто бе имала късмет да е по-нависоко в планината. Професор Канош я видя какво прави и каза: Да, първата ни работа е да намерим телефон преди онези да са надушили отново следата ни. Дори това да означава да се предадем на щатската полиция или на националната гвардия. Но нали так му те се опитват да ни убият? Не! Видях униформата на един. Определено са военни, но не са от националната гвардия. Тогава кои са? Може пак да са от правителството, но може и да са наемници, опитващи се да приберат някаква награда. Така или иначе, едно знам със сигурност. Какво? Следващите му думи я смразиха повече и от ледената вода на потока. Които и да са, Искат да те убият. 8. 30 май 21. 18. Солт Лейк Сити, Юта. Поне оставили номер. Попита Пейнтер, докато се настаняваше на дясната седалка на Шевролета с правителствени номера. Колата ги чакаше на пистата до частния гълфстрим, с който бяха долетели от Вашингтон. Ковалски вече седеше зад волана. Беше бутнал седалката максимално назад, за да може да се намести. Третият член на екипа, Роналд Чин, Пътуваше с хеликоптер на Националната гвардия към мястото на взрива в скалистите планини. Преди обаче да насочи изцяло вниманието си към странната експлозия, Пейнтър трябваше да се погрижи за друг въпрос. Гласът на Кат се чуваше слабо по кодираната линия. Само това успях да разбера от племенницата ви. Но ми се стори оплашена. И сякаш я гони параноя. Обади се от телефон с предплатени минути. Остави номера и помоли да й се обадите незабавно, щом кацнете. Дай ми номера. Тя му го даде но имаше и други новини. Командир Пирс също се обади. Ако се съдеше по мрачния и тон, новината не беше добра. Със сейчане, пръстите на Пейнтер стиснаха телефона. Нима се върнала в щатите, така изглежда. Пейнтер за момент затвори очи. Изобщо нямаше представа, че Сейчан се е върнала в Америка. Но пък предвид обучението и връзките и това не биваше да го изненадва. Все пак внезапната и поява предполагаше, че става нещо важно. Какво има? Твърди, че е последите на ешелона. Какви следи? Поисправи се на мястото си, а Ковалски остави колата на празен ход. Ешелона беше кодовото име на лидерите на тайната терористична организация, наречена гилдията. Пейнтер вече започваше да съжалява, че е напуснал Вашингтон. Не се впусна в подробности. Каза само, че тя се нуждаела от помощта му, за да получи достъп до Националния архив. Има среща с някакъв куратор на музея. Пейнтер сбърчи чело. Защо си ще щерови в Националния архив? Музеят беше хранилище на историческите ръкописи и документи на Америка. Какво в него можеше да има общо с гилдията? Погледна си часовника. Девет и половина, което означаваше, че във Вашингтон е след полунощ. Доста късно за среща с музеен служител. Грей каза, че ще се обади, ако попаднат на нещо. Ще ви държа в течение. Добре, ще гледам да уредя проблема с племеницата ми и ще се върна във Вашингтон утре сутринта. До тогава дръж фронта. Кад затвори и пентер набра телефонния номер, който бе запомнил. Разтревожен глас му отговори на първото позваняване. Чичо Кроу. къй и къде си? Последва мълчание. Пейнтер чу на заден план някакъв дрезгав глас да я подканва да отговори. Аз. Ние сме в прово. В кампуса на университета Брига В кабинета на професор Хенри Канош. Пейнтър присви очи. Откъде му беше познато това име? После си спомни един от докладите, който бе чел на път от Вашингтон до Солт Лейк Сити, предварителен отчет на събитията в планините. Професорът бил близък приятел на убитата при взрива антроположка. Кай му даде адреса на кабинета. Гласът ти беше оплашен. Пейнтер направи всичко възможно да я успокои. Ще пристигна в прово след около час. Направи знак на Ковалски да тръгва. Стой там и ме чакай. Някой смени кай на телефона. Господин Кроу, обажда се Ханк Канош. Не ме познавате. Вие сте колега на Маргарет Грантъм. Били сте на място по време на експлозията. Пейнтер вдигна куфарчето си от пода и го сложи в скута си. Имаше предварително досие на мъжа, наред с досиетата на много други свидетели на трагедията. Паузата показваше, че професорът е изненадан от познанията му, но лекото запъване в говора му издаваше също и колебание. Маги. Предпочиташе да я наричат маги. Пейнтер заговори по-меко. Съжалявам за загубата ви. Благодаря, но трябва да знаете, че двамата с ви бяхме нападнати, докато се измъквахме от планините. Хеликоптер с отличителните знаци на Националната гвардия стреля по нас. Какво? Кат не му беше съобщавала нищо за засичането на предполагаемата терористка, така какво оставаше за стрелба по нея. Но не мисля, че бяха от Националната гвардия. Приличаха повече на наемници, може би ловци на глави, имащи достъп до гвардейски хеликоптер. Пейнтер не можеше да приеме подобно обяснение. Особено, щом засичането и стрелбата не бяха докладвани по надлежните канали. Някой друг се беше опитал да залови или елиминира предполагаемия атентатор. Това се буди в сърцето му нов страх. Професор Канош, възможно ли е онези ловци да са ви познали? Гласът на професора трепна несигурно. Ами, не мисля. През повечето време бяхме под прикритието на дърветата, а аз носех шапка. Но ако са ме познали, смятате ли, че могат да дойда да ни търсят тук? Не се сетих за това. И не е нужно. Параноята е част от моята работа. Но просто за всеки случай има ли къде да отидете с къй? Някое място, което не е свързано пряко с вас. Почти чу как зъбните колелца в главата на професора се завъртяха. Мислех да проверя нещо в съседната сграда на факултета по науки за Земята. Отвърна той. Можем да се срещнем там. Става. След като чу точно къде и кога, Пейнтер затвори. Ковалски вече караше на юг по междущатската магистрала 15. Имаме около 65 км до пробо, отбеляза той. Без да спира да дъвче незапалената си пура. Пейнтер направи справка с GPS-а и промърмори 52 минути. Ковалски му хвърли кос поглед. Ако трябва, мога да ги направя на 42. Форсира двигателя и повдигна въпросително вежда. Пейнтер се намести в седалката. Сърцето му топтеше все по-бързо при мисълта, че ловците вече са последите на Каи и професора. Я опитай да ги направиш на 32. Ковалски се охили и натисна гъста. Пейнтер залепна за облегалката макар че би трябвало да е нервен, докато стрелката на спидометъра пълзеше нагоре и изпитваше облегчение, че е дошъл в Юта. Това бе потвърждение, че инстинктите му не са закърнели през времето, прекарано под Смитсановия замък. Тук ставаше нещо важно. И може би не само тук. Спомни си съобщението на Кат за внезапната поява на Сейчан и твърдението й, че може би имала идея за истинските лидери на гилдията. Беше рядкост за която и да било разузнавателна агенция да измъкне каквато и да било информация за тази организация. Явно бе станало нещо сериозно, за да свалят гарда си. Нещо като загадъчна експлозия. Можеше и да греши, но по принцип не вярваше на съвпадение. А ако беше прав, поне един от най-добрите му хора следваше дирята на източния бряг. Въпреки късния час би трябвало да е започнал. Разбира се, стига да можеше да се съсредоточи. 9. 30 май 23. -та. 48. Вашингтон, Окръг Колумбия. Грей следваше Сейчан към колонадата на Националния архив. Беше студена пролетна нощ, последният дъх на зимата преди в столицата да започне мочурливото влажно лято. В този късен, час по улиците се движеха само редки коли. След внезапната поява на Сейчан в апартамента му, Грей беше облякал черни панталони, кубинки и армейска блуза с дълги ръкави, както и дълго до коленете вълнено палто. Сейчан, изглежда, не усещаше студа. Рокерското яке беше разкопчано и отдолу се виждаше тънка, ярко-червена риза с дантела. Кожените панталони прилепваха по извивките на тялото й, но в държането й нямаше съблазнителност. Движеше се решително и целеустремено. Погледът й не изпускаше нито едно раздвижване на разлюлените от вятъра клони. Беше като струна, опъната до скъсване. Но пък и трябваше да е такава, за да оцелее. Вървяха към изследователския вход на архива на Пенсилвания Веню. Той бе доста незабележителен в сравнение с главния вход от другата страна на сградата с неговите гигантски бронзови врати. След като минеше през тях, човек попадаше в основната ротонда – залата, в която бяха изложени оригиналите на Декларацията на независимостта, Конституцията и Декларацията за правата на човека, пазени в пълни схели и витрини. Но не тези документи бяха причината за среднощната им визита. Сградата пазеше милиарди записи за американската история, каталогизирани и складирани на площ от близо 84 000 квадратни метра. Грей разбираше, че ще имат нужда от помощ, ако искат да открият документа, който им трябваше. Докато приближаваха входа, вратата се отвори. Грей се напрегна, докато не видя слабата фигура, която излезе и им махна енергично. Физиономията на човека беше намръщена. Доктор Ерик Хейсман беше куратор в музея, специалист по колониалната история на Америка. Колегата ви вече е вътре, каза той вместо поздрав. Косата на куратора беше снежно бяла и се спускаше до яката му, допълвана от грижливо подстригана козия брадичка. Държеше им вратата отворена и опипваше очилата си за четене, висящи на веришка на врата му. Явно не беше радостен, че са го измъкнали от дома му в този късен час. Може би за това не беше с костюм, а по половер и джинси. Половерът пък бе с емблемата на Редскинс, профил на индиански войн с пера на главата ироничен символ предвид темата, която Грей смяташе да засегне. Специалността на доктор Хейсман бяха отношенията между разрастващите се американски колонии и коренното население на новия свят. Грей се нуждаеше тъкмо от такъв експерт за по-нататъчните си проучвания. Насам, каза Хейсман, запазил съм кабинет до основната сбирка. Асистентката ми ще ви донесе записите, които са ви необходими. И докато вървяха по коридора, продължи. Това е крайно необичайно. Дори чиновниците от Върховния съд не си позволяват да изискват документи извън работно време. Щеше да е по-лесно, ако ме бяхте информирали за конкретния въпрос, по който работите. Изглеждаше готов да ги гълчи още, но погледът му спря върху лицето на Сейчан и онова, което видя там, го накара да зареже по-нататъчните оплаквания и бързо да се извърне. Грей също я погледна. Тя отвърна на погледа му и повдигна невинно вежда. Докато се извръщаше, Грей забеляза малък белег под дясното й ухо, наполовина скрит от падащата черна коса. Сигурен бе, че е нов. Където и да я бяха отвели разследванията и за гилдията, пътят явно не се бе оказал от леките. Кураторът ги преведе през лабиринта от коридори и влязоха в помещение с голяма конферентна маса и счетци за микрофилми по край едната стена. Двама души вече ги очакваха. Едната бе млада жена с безупречна тъмна кожа, спокойно можеше да е излязла от страниците на модно списание. Черната рокля, полепнала по тялото й, подчертаваше красотата й. Съвършено гримираното й лице показваше, че не се е мотаяла у дома, когато се я извикали най-наочаквано на работа. Асистентката ми Шерин Дюпре говори пет езика, но майчиният ти е френски. Приятно ми е, каза тя с дълбок копринен глас, в който се долавяше лек арабски акцент. Грей се ръкува с нея. Отължире, Алжире реши той от живия и тон макар северноафриканската страна да се бе освободила от игото на френските колонисти в началото на 60-те, езикът на потисниците продължаваше да се говори. Съжалявам, че ви накарах да чакате, а рече той. Няма проблем, дойде груп отговор от другия край на масата. Другият, който ги чакаше, беше добре познат на Грей. Монг Кокали седеше с крака върху масата, по анцук и с бейсболна шапка. Кимна към стройната асистентка. Особено като се има предвид компанията. Асистентката свенливо сведе глава и на устните й заигра лека усмивка. Монг ги беше изпреварил. Естествено, централата на Сигма се намираше съвсем наблизо от другата страна на националната алея. Кат бе настояла съпругът и също да дойде. Грей подозираше, че това е свързано повече с желанието и да разкара Монг от главата си, отколкото да му предложи помощ в разследването. Всички се настаниха на масата. Единствено Хейсман остана да стои прав, с ръце зад гърба. Може би вече ще ми кажете, защо бяхме извикани в този късен час. Грей отвори жълтата папка, която носеше, извади писмото на Френски и го плъзна по масата към Шерин. Преди тя да успее да го докосне, Хейсман се пресегна и го взе с една ръка, докато с другата си слагаше очилата. Какво е това? Попита той и закима, докато преглеждаше страниците. Явно не знаеше Френски, но се опули, когато разпозна подписа в края. Бенджамин Франклин. Погледна Грей. Това прилича на неговия подпис. Да, това вече е проверено и писмото е преведено. Но това е ксерокопие. Прекъсна го Хейсман. Къде е оригиналът? Това няма значение. За мен има, възрази кураторът. Прочел съм всичко написано от Франклин, но никога не съм виждал подобно нещо. Дори само тези рисунки. Остави един лист на масата и заби пръст в една от скиците. На нея имаше орел с разперени криле, сграбчил маслинена клонка в единия си крак и сноп стрели в другия. Явно авторът още бе работил върху проекта. Тук там около изображението имаше надраскани начетливи бележки. Прилича на ранен вариант на държавния печат на Съединените щати. Но писмото е с дата 1778, години преди появата на тази чернова в официалните документи, през 82- със сигурност става дума за някакъв фалшификат. Не е фалшификат, каза Грей. Може ли? Шерим внимателно взе страниците. Казахте, че писмото е преведено, но все пак бих искала да проверя точността на превода. Ще ви бъда признателен, отвърна Грей. Хейсман закрачи по край масата. Предполагам, че съдържанието на писмото е причина за тази късна среща. Можете ли да ми обясните, защо нещо от преди два века не може да почака до сутринта? Сейчан заговори за първи път, откакто бяха дошли. Гласът и бе тих, но студен и заплашителен. Защото за осигуряването на тези страници беше пролята кръв, Думите й отрезвиха Хейсман достатъчно, за да спре да крачи напред-назад. Ясно, кажете сега за писмото. То е част от кореспонденцията между Франклин и един френски учен. Започна Грей. Аршар Фортескю. Бил е член на научна група, съставена от Франклин. Така нареченото Американско дружество за насърчаване на полезните знания. Да, групата ми е позната, каза Хейсман. Те са издънка на Американското философско дружество. Но конкретната им цел е била събирането на нови научни идеи. Най-известни са сранните си археологически проучвания на реликви на корените жители на Америка. Накрая били едва ли необсебени от тази тема. Разкопавали гробове и индиански могили навсякъде из колониите. Точно за това става дума в писмото. Обади се Шарин. Той е молба до въпросния френски учен да помогне на Франклин за организирането на експедиция до Кентъки, за откриването и разкопаването на индианска могила във формата на змия в търсене на закопана в нея заплаха срещу Америка. Преведе тя, като се мръщеше от недоумение. Вдигна очи от страницата. Като че ли въпросът е бил много спешен? Запрокарва пръст по писмото и продължи да превежда. Скъпи приятелю, със съжаление трябва да ви съобщя, че надеждите за 14-та колония – тази колония на дявола са разбити. Шаманите от Ирокеската конфедерация бяха избити по най-жесток начин, докато пътуваха за срещата с губернатора Джеферсън. С тяхната смърт всички, които имаха познание за великия еликсир и бледите индианци, са в ръцете на провидението. Но един шаман живя достатъчно дълго, затрупан под телата на останалите, за да ни даде последна изкрица надежда. Той разказа за карта, скрита в черепа на рогат Демон, и увита в изрисувана бизонска кожа. Може би подобни приказки за демони и тайни карти са просто фантасмагории на объркан умиращ ум, но не бива да си позволяваме да рискуваме. Жизнено важно е да открием картата преди врага. В тази насока открихме една следа към силите, които се опитват да разкъсат младия ни съюз. Символ, който бележи врага. Тя обърна страницата, за да я видят всички. На нея имаше скица на пергел върху ъгъл, заграждащи малък лунен сърп и петолъчна звезда прилича ми на масонски символ, но никога не съм виждала подобен вариант с полумесец и звезда, каза Шарин. Вие виждали ли сте? Грей мълчеше. Доктор Хейсман бавно поклати глава. Самият Франклин е бил масон. Не би очернил собствения си орден. Това трябва да е нещо съвсем друго. Монк се наведе да разгледа символа по-добре. Макар изражението му да не се промени. Грей забеляза как леко сбърчи нос, сякаш е помирисал нещо гадно. Подобно на Грей, Монг разпозна знака на лидерите на гилдията. Погледите им се срещнаха и въпросът в очите му бе недвусмислен. Как е възможно този символ да фигурира в писмо от Бенджамин Франклин до някакъв френски учен. Точно на този въпрос търсеше отговора и Грей. Монг продължи с друга загадка. И защо му е на Бен Франклин помощта на Французин в това търсене? Със сигурност трябва да е имал под ръка и някой друг, който да поведе подобна експедиция в пущинаците на Кентаки. Може би не е имал пълно доверие на хората около себе си, предположи Сейчан. Този потаен враг, за когото споменава. Възможно е да са се внедрили във вътрешните кръгове на властта. Възможно е, каза Хейсман, но Франция е била наш съюзник срещу британците по време на войната за независимост и Франклин е прекарал доста време в Париж. Още по-важното е, че френските колонисти са установили тесни връзки с местните племена по време на френската и индианската война когато канадските колонисти са се сражавали рамо до рамо с коренните жители срещу англичаните. Ако на Франклин му е трябвал човек, който да проучи чувствителни за индианците въпроси, не би било странно да се обърне към французин. Писмото като чили потвърждава това, обади се Шарин и преведе още няколко реда. Аршар, като доверен и близък приятел на покойния вожд Канасатего, за чието отравяне все още смятам, че е пъклено дело на същия наш враг, не мога да се сетя за по-подходящ човек от теб, който да поведе такава жизнено важна експедиция. Тази мисия не бива да се провали. Въпреки думите в писмото, Грей подозираше, че истинският отговор на въпроса на Монг се съдържа в комбинация от двете теории. Доколкото можеше да се съди, Франклин се беше обръщал към приятел, на когото е знал, че може да се довери, и който имал добри връзки с племената в района. А кой е Канасатего? Попита Монг, и прикри си умрук прозявката си, която си бе чиста преструвка, като се имаше предвид блясъкът в очите му. Грей разбираше интереса на приятеля си. В писмото се загатваше, че потайните врагове на Франклин са убили индианския вожд. И ако символът на страницата бе нещо повече от съвпадение, може би ставаше въпрос за същия враг, с когото Сигма се бореше от години. Изглеждаше невъзможно, но защо иначе гилдията се беше здобила с точно това писмо, в което се съдържаше знака и го беше скрила. Хейсман пое дълбоко дъх и част от официозно хладното му държание се стопи. Вождатка на Сатего, топло каза той, сякаш си спомняше за стар приятел, е историческа фигура, за която знаят мълцина. Той обаче е изиграл жизнено важна роля в създаването на Америка. Някои дори го смятат за забравен отец-основател. Доктор Хейсман има обширно изследване върху вожда на ирокезите, гордо се включи Шарин. Една от дисертациите му оказа сериозно въздействие върху Конгреса за приемането на резолюция относно ролята на коренните жители на Америка за основаването на страната. Хейсман се опита да пренебрегне хълбите й, но бузите му се зачервиха и той малко по рамене. Бил е забележителна личност най-великият и най-влиятелен индианец на своето време. Ако не е загинал толкова млад, кой знае колко по-различна щеше да е държавата особено по отношение на отношенията и с коренните жители. И е бил убит, както се твърди в писмото ли, попита Грей. Хейсман кимна и най-сетне седна на масата. Бил е отровен. Историците спорят кои са извършителите. Някои твърдят, че са били шпиони на британското правителство, други, че смъртта му е дело на сънародниците му. Явно Бен Франклин е имал своя теория обаче, отбеляза Монг. Хейсман погледна алчно писмото. При това много интригуваща. Грей подозираше, че няма да има повече проблеми с убеждаването на куратора да им помогне в проучването. Раздразнението му беше изчезнало напълно, заменено от жив интерес. И защо този рокески вожд е бил толкова важен? Попита Монг. Хейсман взе писмото, погледна грубото изображение на орела с разперените криле и почука крака с нопа стрели. Заради това тук, изгледа ги един по един. Някой от вас знае ли защо на държавния печат на Съединените щати е изобразен орел, държащ стрели? Грей свира мене, придърпа страницата и каза: Маслинената клонка е символ на мира, а стрелите на войната. На лицето на куратора за игра иронична усмивка, първата за вечерта. Това е често срещано заблуждение. Зад снопа от 13 стрели обаче има история, която е свързана с вождака на Сатего. Грей не го прекъсна. Усещаше, че ще научи повече. Ако го остави да приказва. Канасатего е бил водач на народа Онондага, един от шесте, които накрая се обединили в Ирокеската конфедерация. Този уникален племенен съюз е формиран през 16 век, много преди основаването на Америка. След поколения кървави войни племената най-сетне сключили мир и се разбрали да се обединят за общото си благо. Създали безпредседентно демократично и егалитарно правителство с представители на всяко племе. Които имали право на глас. Никъде другаде по това време нямало подобно управление с собствени закони и конституция. Звучи ми адски познато, отбеляза Монг. Точно така. Вождат канаса Тего се срещал с ранните колонисти през 1744 и представил Конфедерацията като пример, който да следват с увещанието да се обединят за доброто на всички. Хейсман пак ги огледа един по един и продължи. Бенджамин Франклин присъствал на тази среща и разнесъл малвата сред онези, които по-късно ще ли да създадат нашата Конституция. Всъщност, един от делегатите на Конституционния конвент, Джон Рътлич от Южна Каролина, дори цитирал откази от законите на ирокезите на колегите си, като четял направо от един от племенните им законници, който започвал с думите «Ние народът». В желанието си да създадем съюз, да постигнем мир, равенство и ред. Момент. Монг се поисправи в стола си. Това повтаря почти дума по дума преамбюла на нашата Конституция. Да не искате да кажете, че сме съставили основните си документи по образец на някакви стари индиански закони. Твърдението не е само мое, но и на Конгреса на Съединените щати. Резолюция 331, приета през октомври 88, признава влиянието на Конституцията на ирокезите върху нашата и върху Декларацията за правата на човека. Макар да има спорове относно степента на влияние, фактите не могат да бъдат отречени. Нашите отци основатели дори са обесмъртили тази заемка на държавния ни печат. Как така? попита Грей. Хейсман отново потупа рисунката на орела. На онова събиране, през 1744 вождатка на Сатего, отишъл при Бенджамин Франклин и му поднесъл дар стрела. Франклин не знаел какво значи това, а канасатего взел стрелата, счупил я в коляното си. И пуснал парчетата на земята. След това показал на Франклин наръч от 13 стрели, вързани с кожа. Опитал се да щупи снопа, но тъй като стрелите били заедно, не успял. Дал снопа на Франклин и посланието станало ясно за всички. За да оцелеят и да са силни, 13-те колонии трябвало да се обединят в една непобедима нация. Орелът от държавния печат държи точно този сноп от 13 стрели във вечна, макар и до някъде тайна, чест на мъдрите думи на ирокеския вожд. Докато Хейсман разказваше, Грей продължаваше да изучава рисунката. Нещо като че ли липсваше и това не му даваше покой. Скицата беше доста груба, с неразгадаеми бележки отстрани и отдолу, но когато се вгледа по-внимателно, той разбра какво в ранния вариант на печата го турмози. На тази рисунка има 14 стрели, каза той. Хейсман се наведе напред. Какво? Грей посочи рисунката. Пребройте ги. Тук орелът е стиснал 14 стрели, а не 13. Останалите станаха и се скупчиха около него. Прав е, съгласи се Шарин. Но това е просто чернова, каза Хейсман. Приблизително изображение на замисъла. Сейчан скръсти ръце на гърдите си. Може и да не е. В писмото на Франклин се споменава за 14-та колония. Грей продължаваше да се взира в орела. Хрумна му нещо. В писмото също се загатва за някаква тайна среща между Томас Джеферсън и лидерите на ирокезите. Погледна Хейсман Възможно ли е Джеферсън и Франклин да са обмислили създаване на нова 14-та колония, съставена от коренни американци? Дяволска колония, каза Монг. Колонията на дявола, както я нарича Франклин в писмото, като червените дяволи. Грей Кимна. Може би допълнителната стрела в рисунката символизира колонията, която така и не се е появила. Хейсман помълча, докато обмисляше хипотезата, после заяви. Ако е така, това може да е най-важното писмо в историята ни. Но защо няма и допълнителни доказателства? Грей се опита да се постави на мястото на Франклин и Джеферсън, Защото усилията им са се провалили и нещо ги е оплашило достатъчно силно, за да ги накара да заличат всичко писано по въпроса и да оставят само няколко податки. Но ако сте прав, какво са крили, Грей поклати глава. Всички въпроси или поне сочещите към истината податки, може би се съдържат в останалата кореспонденция между Франклин и Фуртескю. Трябва да започнем да търсим. Звънът на телефона му го прекъсна. Прозвуча ужасно силно в тихото помещение. Грей извади апарата от джоба на палтото си и погледна екрана. Въздъхна тихо. Ще трябва да отговоря. Стана и се дръпна настрани. Грей, аз, баща ти. Гласът на майка му трепереше, изпълнен със смут и ужас. На заден план се чу силен трясък, последван от вбесен рев. Връзката прекъсна. 10. 30 май 22. 01. Резерват Юинта Юта. Майор Ашли Райан охраняваше вратата на Ада. На 50 метра от командния му пост мястото на експлозията продължаваше да тътне и да бълва строи вряща вода и бълбукаща кал. Парата беше превърнала безната в изгаряща сярна сауна. Само за половин ден обиколката на зоната на взрива бе станала двойно по-голяма, разяждаше съседния планински склон. По зале слънце голяма канара от отвесната скала се беше откъртила като айсберг от ледник и се бе разбила в разширяващата се пропаст. А с падането на нощта облаците скриха луната, и звездите и долината потъна в пълен мрак, до сушт като в пещера. Сега в сърцето на ямата пулсираше страховито червеникаво сияние. Каквото и да ставаше там, още не беше свършило. Поради опасния нестабилен район, Националната гвардия бе извела целия второстепенен персонал далеч от крисурата, и бе направила около нея 5 километров кордон, с наземни патрули и кръжащи във въздуха хеликоптери. Райан държеше малко отделение в самата долина. Всички войници имаха опит в огнеборството и бяха с жълти предпазни костюми, шлемове и дихателни маски, ако въздухът станеше негоден за дишане. Райан се обърна към новодошлия, който също тък му обличаше подобен екип. Мислите ли, че можете да ни кажете какво става там? Геологът, който се беше представил безцеремонно като Роналд Чин, отвърна също толкова безцеремонно. Точно за това съм дошъл. Райан го изгледа скептично. Ученият беше долетял от Вашингтон преди 15 минути с хеликоптер. Макар да не изпитваше абсолютно никакво уважение към правителствените бюрократи, които си пъхаха носовете, където не има работа, Райан усещаше, че този не е само геолог. Заради деловото му поведение и бръснатата глава подозираше, че има и военен опит. След като слезе в клисурата, правителственият учен беше преценил с един прецизен поглед обстановката и бе започнал да облича пожерникарския костюм, още преди Райан да го посъветва да го направи. Трябва да сляза сам, заяви Чин и взе металния си кофар от земята. Няма начин, докато сте тук, аз отговарям за вас. Райан беше получил заповед да окаже пълно съдействие на геолога но нещата тук все пак бяха под негово командване. Средник Бела ми ще ви заведем до мястото и ще ви върнем. Чин кимна, без да спори, с което си спечели още една червена точка пред Райан. Райан поведе, като включи закрепение на рамото му светодиоден фенер. Останалите последваха примера му. Приличаха на екип, тръгнал да изследва новооткрита пещера. Влязоха в тъмната гора. С всяка крачка въздухът ставаше все по-горещ и наситен с сяра. Тримата бързо си сложиха шлемовете и маските, но въпреки това, жегата им се съпротивляваше като същинска стена. Парата кондензираше по визорите и им пречеше да виждат. Сгъстеният въздух имаше вкус на метал в устата начин, или може би това бе плод на страха му. След като излязоха от гората, Райан им направи знак да спрат. Дъното на долината се спускаше в приблизително кръгла плитка в длъбнатина с диаметър 30 на метра и вклиняваща се дълбоко в отвесната скала отляво. Недалеч от тях, Каменният край продължаваше да се разпада на чекъл и груб пясък, поради което ямата бавно се разширяваше. Зад устието самата яма се спускаше надолу, пълна с фин скален прах, а в центъра пропадаше в дълбока димяща дупка. В тъмното гърло кипеше вода, осветена от подземни огньове. Земята леко потръпна и във въздуха излетя строя свръх на горещена вода и пара, съпроводена от плътен рев. Тримата предпазливо отстъпиха назад. След като фонтанът отихна, Чин приближи на крачка от кратера и каза с приглушен от маската глас. Взривът определено е стигнал до геотермалните пластове под нас. Целият район лежи върху вулканична подложка. Райан и Бела ми приближиха до него. Внимавайте с ръба. Може да се изрони. Чин кимна, пристъпи предпазливо до края, клекна и отвори куфара. Вътре имаше грижливо подредени измервателни уреди и химикали, както и геоложки чукчета, контейнери, четки и пикели. Трябват ми няколко проби от детрита и наноса, като се започне от периферията и се продължи към средата, каза геологът, докато приготвяше наборите. Извади чук и длето и добави. Ако някой от вас може да откърти парче гранит при ръба, това ще ускори нещата. Райан направи знак на Белами да изпълнява. За какво ви е този камък? Ще го използвам да определя състава на местната основна скала. Трябва ми база за сравнение с пробите от зоната на взрива, Бела ми взе инструментите и малка турбичка за проби, удалечи се на няколко метра и се захвана за работа. Беше бивш полузащитник в отбора на селскостопанския колеж на щата. Но травма в коляното бе сложила край на футболната му кариера. Имаше жена и дъщеря му беше на път, така че напусна училището и постъпи в Националната гвардия. Беше добър войник и знаеше как да работи бързо и ефективно. Чин закрепи стъкленица към телескопичен алуминиев прът наведе се, разпъна пръта и загреба проба от грубия пясък най-близо до ръба. Докато геологът работеше, Райан гледаше към отсрещния край ямата. Отломките там ставаха още по-фини и се превръщаха на прах при центъра, където сякаш потичаха на спирала като в пясъчен часовник и изчезваха в димящото гърло. Приглушено ахване върна вниманието му към чин. Геологът държеше пръта си над ямата беше успял да вземе проба от горещия пясък, само че стъкленицата му беше покрита с паяжина от пукнатини. Нима жегата я е пръснала. Пред очите на Райан дъното на стъкленицата се отчупи и пробата се си изсипа обратно в ямата. Щом падна върху повърхността, стъклото сякаш се стопи на прах. Не, не се стопи. Разтвори се за секунди и изчезна. Чин се изправи. Още държеше пръта с останките от щупената стъкленица в края. Докато се взираха, останалата част от съда се разпадна на стъклен прах и също се изсипа в ямата. Дори върхът на алуминиевия прът започна да се рони бавно от към върха. Преди корозията да измине повече от 5-6 см, чин хвърли пръта в ямата. Той се заби като копие в прахообразната повърхност и продължи да потъва, сякаш бе в подвижни пясъци. Райан знаеше, че прътът не просто потъва. Денатурира се, каза чин с изумление, съответстващо на ужаса на Райан. Каквото и да става тук, то разлага материята. Може би на атомно ниво. Каква е причината по дяволите? Нямам представа. Тогава как можем да го спрем? Чин само поклати глава. Райан си представи как процесът продължава да се разраства като рак по планините и задълбава все повече и повече. Спомни си думите на геолога за онова, което се крие под краката му. Целият район лежи върху вулканична подложка. Сякаш за да му го напомни, земята се разтърси пак. Този път много по-силно. Гейзерът изригна отново, стигна до върховете на дърветата и избълва стена свръх на горещен въздух. Чим прикри лицето си с ръка, а с другата посочи назад към гвардейския пост. Районът е много нестабилен. Трябва да се евакуирате от клисурата. Отстъпете най-малко на километър и половина. Райан нямаше намерение да спори и извика на Белами, който продължаваше да работи на няколко метра от тях с чука и длетото. Зарежи това. Кажи на хората да са готови да се изнасят. Съберете цялата екипировка преди Едрият Редник да успее да направи и една крачка, от отвесната скала зад него се откърти ново парче и се стовари в ямата. От нея полетя мокър прах. Няколко черни пръски улучиха десния крак на Белами под коляното. «Разкарай се оттам», заповяда Райан. Без повече поткани Белами затича към тях. Лицето му се беше изкривило от болка. Куцаше с десния си крак. «Какво стана?», попита Райан. «Кракът ми гори, сър». Райан погледна надолу. Огнеопорните панталони би трябвало да предпазят кожата му от изгаряне от горещия прах. Събори го да легне, викна Чин. Веднага Райан скочи да изпълни властната заповед на геолога. Посегна към рамото на Белами, но редникът изведнъж изкрещя и политна, понеже десният му крак се подгъна и се прекърши странично в средата на пищяла. Райан успя да го хване за раменете и го притисна към земята. «Ма амка му!» викаше редникът и се гърчеше в агония. Какво ставаше, по дяволите, Чин коленичи до краката на Белами, извади нож и разряза крачула на редника от коляното до глезена. Счупването беше ужасно. Назъбена кост, ослепително бяла на фона на черната кожа, стърчеше от мускула. Течеше кръв, но не толкова, колкото беше очаквал Райан. Заразен е, каза Чин. Райан се помъчи да проумее какво означава това. И пред очите му острият край на струшената кост започна да се превръща на прах. Кожата по крайщата на раната се отдръпна и също се разтвори. Райан си представи пръските по крака на Белами и си спомни думите на геолога от преди малко. Денатурира се. Пръските бяха разяли костюма на Белами и бяха продължили с крака му. К. какво ще правим? Заекна Райан. Донеси брадва, нареди Чин. Този път Райан се подчини не заради заповедния тон, а заради страха в гласа на геолога. Чин вече беше срязал замърсения крачул, като внимаваше да не го докосва и го метна в ямата. Дори Райан да имаше съмнение относно замисъла на Чин, те изчезнаха, когато геологът с рязко движение свали колана си и започна да прави турникет. Бела ми също разбра и изтена глухо. Не е, това е единственият начин. Обясни му Чин, не бива да позволяваме да се разпространи по крака ти. Прав беше. Докато тичеше към лагера, Райан си спомни въпроса, който беше задал, когато си представяше разширяващия се кратер. Как можем да го спрем? Вече имаше отговор. На огромна цена. Единственото, което можеха да направят за момента, бе да контролират до някъде размера на пораженията. След по-малко от минута се върна с брадва, взета от пожарникарската екипировка в лагера, и с още двама души. Междувременно, Чин вече бе стегнал с кола на бедрото на Белами. Редникът лежеше по гръб, прикован за раменете от геолога. Лицето зад маската му лъщеше от ужас и болка. Другите двама войници яхнаха. Кръкът на Белами изглеждаше така, сякаш акула е отхапала част от прасеца му и се крепеше само на месото и кожата. Останалото беше изядено от онова, което бе проникнало в него. Чин погледна майора в очите, когато единият от войниците зае мястото му, после кимна към Брадвата и Белами. «Искаш ли аз да го направя?» Райан поклати глава. «Той е от моите хора». «Аз отговарям». Вдигна Брадвата. Имаше само един въпрос към геолога. «Над или под коляното?» Намери отговора в смръщените вежди начин, не биваше да рискуват. Райан замахна с всички сили. 11. 30. май 22. 20. Прово и Юта. Пейнтър Кроу заповяда на пръстите си да престанат да се впиват в облегалките на седалката. Бясната надпревара от Солт Лейк Сити до университетското градче Прово бе изпитание дори за неговите стоманени нерви. Беше се опитал да се разсее, като се обади на приятелката си Лиза, да й каже, че е кацнал благополучно. Но докато летяха по магистралата, като лъкатушеха между бавните коли и често навлизаха в отсрещното движение, се запита дали обаждането не е било преждевременно. Ковалски най-сетне изключи двигателя и си погледна часовника. 28 минути. Това означава, че ми дължите една пура. Трябваше да послушам Грей. Пейнтер отвори вратата и едва не падна навън. Предупреждаваше ме да те държа надалеч от всичко с колела. Ковалски свира мене и също слезе. Какво знае Грей? Все обикаля Вашингтон с онова тъпо колело. Ако Бог е искал мъжете да карат колела, нямаше да сложи топките ни там, където са. Пейнтер го зяпна и без да знае какво да отговори, само поклати глава и тръгна през паркинга, следван от Ковалски. Едрият мъж носеше дълъг до черен шлифер, който му позволяваше да скрие пушката помпа Мосберг, закрепена за крака му. За да се притъпи смъртоносната и мощ в градски условия, тя бе заредена с тазерк среп, безжични съчми с парализиращ електрически заряд. Мъдра предпазна мярка, като се имаше предвид в чии ръце беше пушката. В този късен, час кампусът на Бригам Янг беше притихнал. Неколци на студенти бързаха по тротуарите, сгушени заради мразовития вятър от заснежените планини около града. Един-двама хвърлиха нервно погледи към тях и побързаха да се отдалечат. Уличните лампи осветяваха с топла светлина алеите, по-нататък се издигаше висока камбанария. Сградите на университета, повечето тъмни се простираха във всички посоки. Тук-там имаше ярко осветени прозорци. Явно се провеждаха и късни лекции. Пейнтер направи справка с картата, която зареди на телефона си. Професор Каношмо беше предложил да се срещнат в една лаборатория в сградата на факултета по науки за земята. Пейнтер намери адреса и тръгнаха нататък. Научният център Ейринг се намираше недалеч от западното шосе на кампуса. Трудно можеха да пропуснат големия купол на обсерваторията на покрива. Широко стълбище водеше през две междинни площадки към висока стъклена фасада. Щом влязоха, Ковалски се намръщи при вида на подобното на катедрала в Лае, чиято основна забележителност беше гигантско махало на Фуко, висящо от тавана и завършващо с огромна месингова сфера. Отстрани имаше малко кафене, затворено в този час и скрито в сянката на гигантския лозавър в естествен ръст, насред високи папрати. Сега на къде? попита Ковалски. Срещата ни е в физическата лаборатория в Мазето. Защо пък там? Добър въпрос. Странно място за среща с историк, но професор Канош беше споменал за някакви тестове, които бил поръчал. Нямаше значение мястото така или иначе беше уединено и тихо. Пейнтер погледна плана на центъра и тръгна към водещото надолу стълбище. Подземната изследователска лаборатория по физика наистина оправдаваше името си, заемаше не само мазето на сградата, но и поляната от северната и страна, влязоха в комплекса. Беше съвсем пуст и не беше трудно да открият нужното им помещение. През отворената врата долитаха високи гласове. Пейнтер забърза, притеснен, че някой вече успял да се добере до къи и професор Канош и посегна към пистолета под сакото си, щом видя как някакъв мъж заплашва професор Канош с кинжал, но отпусна ръка, когато схвана ситуацията. Мъжът с ножа беше с бяла лабораторна престилка, а самото оръжие изглеждаше старо може би археологически артефакт. Пък и професор Канош не показваше никакви признаци на страх, а само на раздразнение. Явно другият беше негов колега, който като че ли бе твърдо решен да докаже становището си. Точно това може да е доказателството, което търсим, каза той и ядосано хвърли кинжала на масата. Защо си толкова твърдоглав? Преди професор Канош да успее да отговори, двамата забелязаха пейнтър и съвсем се стреснаха, като видяха зад него грамадния Ковалски. Двамата колеги седяха на дълга маса в центъра на просторна лаборатория. Няколко лампи в дъното осветяваха сложна апаратура. Пейнтер разпозна някои от инструментите благодарение на опита си в електроинженерството и машиностроенето, спектрометри за маса, различни соленоиди и реостати, съпротивителни и капацитаторни кутии. В една ниша бръмчеше високата колона на електронен микроскоп, а до него светеха монитори. Чичо Крол. Въпросът дойде от сенките при микроскопа. Млада жена излезе нерешително на светло. Раменете й бяха отпуснати. Взираше се в него през водопад от дълга черна коса. Беше племенницата му Кей. Добре ли си? попита Пейнтър. Тъп въпрос предвид обстоятелствата. Тя сви рамене, промърмори нещо под нос и отиде при професор Канош. Пейнтър я проследи с поглед. До тук стоплото семейно събиране. Но пък за последен път я беше видял преди повече от три години. На погребението на баща й. През този кратък период тя се бе превърнала от дългоръсто момиче в млада жена и лицето й бе станало твърдо, много по-твърдо, отколкото би трябвало само за три години. Можеше да се досети защо. Много добре познаваше този поглед наполовина предизвикателство, наполовина предпазливост. Самият той също бе сирак и знаеше какво е да израснеш сам, под грижите на голямото семейство, което въпреки това те държи на разстояние и те прехвърля от един дом в друг. При мисълта за всичко това сърцето му се сви. Трябваше да направи повече за нея, когато имаше възможност. Ако беше, може би сега тя нямаше да е тук. Благодаря, че дойдохте, каза професор Канош, което до някъде намали напрежението и махна на Пейнтер да отиде при масата. Може би с ваша помощ ще успеем да оправим тази каша. Надявам се, Пейнтер хвърли поглед към колегата на професора. Не беше сигурен колко свободно може да говори пред него. Човекът усети грубостта си и му протегна ръка. Изглеждаше на годините на професор Канош. Но сивата му коса бе оредяла на темето и докато лицето на Канош беше загоряло от слънцето, кожата на колегата му беше мека и отпусната с големи турбички под очите. Пейнтер се запита дали не е преживял удар преди година-две. Или, може би, нездравият му вид се дължеше просто на това, че прекарваше по-голямата част от живота си в тази подземна лаборатория, далеч от слънцето и свежия въздух. Доктор Мат Дентън, представи се непознатият, шеф на департамента по физика. Ръкуваха се. Пейнтър представи Ковалски като личен помощник, при което гигантът завъртя очи. Професор Канош бе достатъчно любезен да не задълбава в тази тема. Моля, наричайте ме Ханг, каза той. Може би усетил резервираността на Пейнтър. Обясних положението на Мат. «Има му пълно доверие. Приятели сме още от гимназията. Пейнтър кимна и каза. В такъв случай. Може би ще обясните положението и на мен. Първо искам да ви уверя нещо. Не мисля, че Каи има нещо общо с взрива. Експлозивите, които изпусна, не бяха причината за трагедията. Пейнтер усети недоизказаното. Знаеше, че професорът е бил близък с загиналата антроположка. Кай докосна ръката на по-възрастния мъж, сякаш за да му благодари и да го утеши едновременно. Казах ви, че не е пластичен експлозив. Тихо избоботи Ковалски. Пейнтер го пренебрегна и се обърна към професора. Тогава какво според вас е причинило експлозията? Професорът го гледаше право в очите. Много просто. Следващите му думи прозвучаха твърдо и напълно убедено. Индианско проклятие. 22. 35. Рафаел Сен-Жермен позволи да му помогнат да слезе от хеликоптера. От вихрушката от витлата тревата погрижливо поддържаната поляна около площадката за кацане беше полегнала. Други мъже сигурно биха се изчервили, че им е нужна подобна помощ, но той бе свикнал с предпазните мерки. Дори лекото скачане от ниската кабина до земята можеше да му струва щупена кост. Порождение Рафе, както предпочиташе да го наричат, страдаше от остеогенеси с или чупливи кости. Автосоматичен дефект в производството на колаген, заради който беше с тънки кости и нисък на ръст. Освен това, страдаше от лека форма на сколиоза, от която ходеше малко прегърбен. И тъмните му очи бяха замаглени от перде. Поради всичко това, повечето го смятаха за много по-възрастен от неговите 34 години. И все пак не беше инвалид. Поддържаше се във форма с богати на калций и бифосфонати добавки, както и с експериментални хормони на растежа. Освен това, се упражняваше почти като манияк и компенсираше слабите си кости с мускули. Най-голямата му ценност обаче не беше в мускул или кост. Докато го сваляха от кабината на хеликоптера, той вдигна очи към нощното небе можеше да назове всяко съзвездие и всяка звезда. Памета му беше ейдетична, фотографска, запечатваше всичко, което му се изпречваше. Често мислеше за крехкия си череп, като за тънка черупка, около огромна черна дупка, способна да погълне цялата светлина и мъдрост. Така че, въпреки недъзите му, неговата фамилия имаше големи надежди за него. Трябваше да оправдае очакванията да компенсира недостатъците си. Поради недъзите го държаха предимно скрит, на заден план, но сега имаше нужда от него в този така велик момент, който му предлагаше възможност да удостои фамилията си с огромна чест. Твърдеше се, че родът Сен-Жермен можел да се проследи до времето преди Френската революция, че по-голямата част от състоянието на фамилията е дошла от военни спекулации. И макар това да продължаваше и до по-нови времена, сега интересите на фамилията Обхващаха най-различни области и начинания. С своя изключителен умрафе се грижеше за изследователските и развойните проекти, уединен и изолиран в департамента Ронски Алпи, недалеч от Гренобъл. Районът беше средище на всякакви научни начинания, където се срещаха индустрия и научни изследвания. Фамилията Сен-Жермен имаше пръст в стотици проекти в най-различни лаборатории и компании, специализирани предимно в микроелектрониката и нанотехнологията. Самият Рафе имаше 33 патента. Въпреки това, той знаеше мястото си, познаваше по-тъмната история на фамилията, връзките и систинската кръвна линия. Докосна тила си, под спускащата се коса, имаше наскоро обръснато място, все още чувствително от татуировката. Тя символизираше ролята на фамилията му и собствения му обет към това мрачно наследство. Рафе отпусна ръце и се загледа в далечината. Знаеше също и как да изпълнява заповеди. Беше извикан тук бяха му дадени конкретни инструкции, беше му напомнена студената нишка на историята, която водеше до този момент. Сега бе неговият шанс, наистина, да остави своята следа в света, да се докаже и да донесе невообразими богатства и чест на фамилията си. Докато вратата на хеликоптера се затваряше, зърна отражението си в стъклото. С елегантно дългата си черна коса и изтънчените аристократични черти, потъмнели от упоритата брада, някои го смятаха за красив и определено не можеше да се оплаче от липса на интерес от страна на жените. Дори силните ръце, които му помогнаха да слезе от хеликоптера, принадлежаха на представител на нежния пол, макар че мълцина биха нарекли спътницата му нежна. Страховита беше по-подходящо определение за нея. Той си позволи да се усмихне едва забележимо. По-късно щеше да сподели с нея това свое наблюдение. Мерция Шанда, каза и когато тя го пусна. Един от хората му се приближи с бастуна. Рафе го взе и се подпря на него, докато чакаше останалите от екипа да слязат. Ашанда стоеше неподвижно до него. Висока над метър и 80, с черна като нощта кожа, тя бе едновременно медицинска сестра и телохранител. Беше толкова част от фамилията, колкото и всички, в чието вени течеше кръвта на Сен-Жермен. Баща му я беше намерил като дете по улиците на Тунис. Беше няма, тъй като езикът й бе отрязан. Била брутално малтретирана и продавана за секс, докато баща му не я спасил. Убил мъжа, който му я предложил докато вървял по улицата по работа. След това я бе отвел в семейното имение до укрепения френски град Каркасон, където и бе представено момче в инвалидна количка. Така ашан да стана едновременно домашен любимец и довереник на крехкото дете. До ушите му долетя писък и той се загледа през просторната поляна към тъмното имение, на чиято територия се бяха приземили. Не знаеше кой е собственикът, просто беше удобно за плановете му. Къщата беше кацнала на склона на скол, пик и от нея се откриваше изглед към прово. Лично беше избрал мястото поради близостта му до университета Бригамянг. Приглушен стрел прекъсна вика от имението. Не можеше да си позволи никакви рискове. Първият му помощник, германският наемник Берн, бивш член на специалните сили на Бундесвера, застана пред него. Беше облечен изцяло в черно. Висок, рус, синеок, ариец от главата до петите, огледален образ на по-тъмната страна на Рафе. Сър, готови сме да продължим. Целите са изолирани в една от сградите на кампуса. Всички точки за достъп са под наблюдение. Можем да се справим с тях при ваша заповед. Добре, отвърна Рафе. Беше му противно да използва английски, но той бе станал разговорен за наемниците и им пасваше напълно, като се имаше предвид грубостта и липсата на истинска изтънченост в този език. Нужни са ни живи, поне докато не се доберем до златните пластини. Ясно ли се изразих? Да, сър. Рафе посочи с бастуна към кампуса. Представи си момичето и възрастния мъж, спасяващи се на гърба на коня. Макар екипът му да беше надигран с хитроумната маневра, това бе временен неуспех. От видеозаписа на преследването и с помощта на софтуер за разпознаване на лицето беше идентифицирал индианеца. Не му трябваше много време да открие, че историкът се е върнал там където се смята в най-голяма безопасност, в лоното на университета си. Усмихна се на наивността му. Макар двамата да се бяха измъкнали веднъж от капана му, втори път това нямаше да се случи. Действайте, нареди той и се заклатушка към имението. Доведете ми ги. И този път не искам провали. 22. 40. В какъв смисъл индианско проклятие? Попита Пейнтер. Професор Канош вдигна ръка. И слушайте ме, зная как звучи, но не можем да отхвърлим преданията около нази пещера. От векове старейшините на Юта, предаващи шаманските знания от поколение на поколение, твърдят, че онзи, който влезе в свещената гробница, рискува да разруши света с нахлуването си. Бих казал, че нещата се развиха точно по този начин. Ковалски и сумтя насмешливо. Професорът свира мене. Мисля, че в старите предания има зрънце истина. Предупреждение от пещерата да не се вади абсолютно нищо, Смятам, че от векове в нея е било скрито нещо нестабилно и опитът ни да го извадим е довел до експлозията му. Но какво би могло да е то? Попита Пейнтър. Кай се размърда на стола си от другата страна на масата. Отговорът на този въпрос беше важен и за нея. Когато двамата с маги вдигнахме златния череп, той ми се стори необичайно студен и усетих как нещо в него се движи. Мисля, че маги също го усети. Предполагам, че вътре в тотема е било скрито нещо нещо достатъчно ценно, за да бъде запечатано в каменения череп. Ковалски свис с устни. Защо им е било да избират точно череп? В много индиански гробища наред с мъртвите са били откривани праисторически фусили, които несъмнено са били почитани, обясни професорът. Всъщност, именно, индианците са показали на колонистите богатите на вкаменелости на ходища и останките на мастодонти и други измрели животни, запалили въображението на учените от онази епоха. Сред колонистите избухнали разгорещени спорове, в които участвал дори Томас Джеферсън, дали подобни зверове все още живеят някъде на запад. Така че ако индианците са се нуждаели от съд, в който да държат нещо свещено и може би опасно, праисторическият череп не би трябвало да е неочакван избор. Добре е, рече Пейнтер. Ако приемем, че сте прав, какво може да е това? Какво са скрили вътре? Нямам представа. Остава също и въпросът дали мумифицираните тела в пещерата изобщо са на корени жители на Америка. Професорът по физика, който седеше до Пейнтър, прочисти гърлото си. Ханк, кажи му за радиовъглеродното датиране на останките. Погледът на Пейнтър се премести от единия учен на другия. Канош се забави с отговора и професор Дентън заговори бързо, нетърпеливо и развълнувано. От археологическия департамент отнесоха телата към началото на 12 век много преди някой европеец да е стъпвал в новия свят. Пейнтър не разбра значението на това, нито защо Дентън изглежда така възбуден. Датирането просто доказваше, че телата са на коренни жители. Дентън се пресегна и плъзна стария кинжал към Пейнтър и той си спомни как физиката размахваше същото оръжие преди малко. «Разгледайте го хубаво», каза професорът. Пейнтър взе ножа и го завъртя в ръцете си. Дръжката бе от пожълтяла кост, но острието изглеждаше стоманено, с красив, почти воден блясък по повърхността. Кинжалът е от пещерата, обясни Канош. Пейнтер рязко вдигна глава. Местното момче, което се измъкнало от залата, след убийството и самоубийството, избягало с този нож в ръка. Конфискувахме му го, тъй като е незаконно да взема реликви от индианско гробище. Но необичайният характер на оръжието изискваше по-подробно изследване. Пейнтер го разбра, защото индианците от онова време не са познавали технологията за производство на стомана. Точно така, съгласи се Дентън и погледна изразително канош. Особено този тип стомана. Какво искате да кажете? Попита Пейнтер. Дентън кимна към Кинжала. Това е рядка форма стомана, разпознаваема по необичайната вълниста шарка по повърхността. Известна е като дамаска стомана. Този метал е бил произвеждан само през средните векове в шепа леярници в Близкия изток. Легендарните мечове от него били ценени изключително много твърди се, че били най-острите и че не могат да се струшат. Точният начин на производство на стоманата бил пазен в тайна, която била изгубена някъде през 17 век. Всички опити за възраждането на технологията се провалили. Дори днес не можем да произвеждаме дамаска стомана, макар че можем да създадем сплави, които са твърди колкото нея е, или дори повече. Това пък защо? Дентън посочи извисяващия се електронен микроскоп, който бръмчеше в нишата за да съм сигурен, че първоначалната ми преценка е вярна, разгледах стоманата на молекулярно ниво. Успях да установя наличието на циментитни нановлакна и въглеродни нанотраби в метала. И двете са уникална характеристика на дамаската стомана и тъкмо те й придават огромната и гъвкавост и здравина. Университети от целия свят са изучавали тази стомана и са се опитвали да разберат как са я произвеждали. Циментитът е железен карбит. Фесуп 3. Супц. Бележка на преводача Пейнтер се помъчи да проумее чутото. Беше запознат с нановлакната и нанотръбите. И двете бяха странични продукти на съвременната нанотехнология. Въглеродните нанотръби, изкуствено създадени цилиндри от въглеродни атоми, бяха необичайно здрави и вече се използваха в търговски стоки от предпазни шлемове до бойна броня. Нановлакната пък бяха дълги единични вариги от атоми, показващи уникални електрически свойства които обещаваха революция в развитието на микроелектрониката и разработването на компютърни чипове. Нанотехнологичната индустрия вече въртеше милиарди долари и продължаваше да се разраства с шеметна скорост. Всичко това събуди у него един въпрос. Той посочи странния кинжал и попита. Да не искате да кажете, че средновековните майстори на оръжие са можели да манипулират материята на атомно ниво и че са разбили тайните на нанотехнологията още преди векове. Дентън кимна. Възможно е. Или най-малкото някой е знал нещо. Открити са и други следи от нанотехнология в миналото. Вземете, например, цветното стъкло в средновековните църкви. Днес не можем да възпроизведем стъклото с рубинен цвят. И знаем защо. Изследването на атомно ниво показва наличието на златни наносфери, които съвременната наука все още не е в състояние да създаде. Има и други примери. Пейнтер се мъчеше да сглоби всичко това в главата си. Взе ножа. Ако казаното от вас е вярно, как е възможно този кинжал да бъде открит в Америка, погребан с тела от 12 век? Забеляза как Дентън и Канош се спогледаха. Индианският историк едва доловимо поклати глава. Физикът като че ли изгаряше от желание да продължи да говори и лицето му се зачерви от усилието да запази мълчание. Накрая той се извърна. Пейнтер си спомни гневните думи, които бе чул при влизането си в лабораторията. Точно това може да е доказателството, което търсим. Защо си толкова твърдоглав? Явно двамата учени имаха и други мнения по темата, но за момента не бяха склонни да ги споделят с външен човек. Пейнтер не ги притисна. Първо трябваше да реши един по-належащ въпрос. Обърна се към Кай. Е, разкажи ми за хората, които те гонеха. Онези с хеликоптера. Защо според теб са се опитвали да те убият? Кай се сви на мястото си. Хвърли поглед към професора, който и кимна меко, за да я окоръжи, и тя заговори но в гласа й продължаваше да се долавя непокорство. Мисля, че е заради онова, което откраднах. От пещерата. Покажи му поткания канош. Къй бръкна по си и извади две златни пластини със страна, около 20 на сантиметра и дебелина, около половин. Едната изглеждаше наскоро изчистена, докато другата бе покрита с нещо черно. Пейнтер забеляза, че върху повърхностите има някакви надписи. Оказа се, че в пещерата има стотици подобни плочи, Пазени в каменни кутии и увити в хвойнови кури, обясни Канош. Тя откраднала три от тях преди да се измъкне. Но тук са само две. Точно така. Изпусна третата, докато бягаше от пещерата пред обективите на камерите. Пейнтер замълча за момент, после се сети. Смятате, че някой го е видял и че иска да разбере дали има и още злато? Ако е злато, обади се физикът. Пейнтер се обърна към Дентън. Освен кинжала разгледах и едната пластина под електронния микроскоп, каза той. Макар да изглеждат златни на цвят, металът е по-твърд, отколкото би трябвало. Много по-твърд. По принцип златото е сравнително мек и ковак метал, но тези плочки са твърди като диамант. Микроскопският анализ установи необичайно плътна атомна структура от макромолекули от златни атоми, съединени като парчето от пъзъл. И цялата решетка е свързана са същите циментитни нановлакна, които се откриват в кинжала. Дентън поклати глава. Никога не съм виждал подобно нещо. Цената им е неизмерима. И явно много по-висока от човешкия живот. Добави Пейнтър. Точно в този миг осветлението изведнъж угасна и всички замръзнаха за или дъх. Няколко захранвани с батерии аварийни знаци светеха в коридора, но хвърляха съвсем малко светлина в лабораторията. Под масата се чу глухо ръмжене и Пейнтър настръхна. След миг видя как някаква тъмна сянка се промъква покрай стола на канош и застава на стража. Спокойно, Кауч, тихо предупреди професорът. Всичко е наред. Ковалски шумно изпухтя. Съжалявам, професоре, но май този път е по-добре да послушате кучето си. Няма нищо наред във всичко това. Кай изпълзя от стола си и се скри в сянката на Пейнтър. Той се пресегна назад и хвана китката й. Усети как пулсът ти се ускори, когато откъм стълбите се чу трясък и отекна в коридора. Каучо отново изръмжа. Има ли друг път навън? Прошепна пейнтер на професора по физика. Някакъв аварийен изход. Не, оплашено отвърна той. Лабораторията не случайно е подземна. Излиза се само по стълбите до основната сграда. Значи сме в капан. 12. 31 май 01. 12. Такома парк, Мериланд. На следващата пряка наляво. Каза Грей на таксиметровия е шофьор. Сейчан ясно виждаше безпокойството му. След безумното обаждане на майка му се беше превърнал в кълбо от нерви. Седеше наведен напред на задната седалка и сочеше с протегната ръка. Изглеждаше така, сякаш му идеше да се прехвърли отпред и сам да хване кормилото. Другата му ръка продължаваше да стиска телефона. По пътя от Вашингтон се беше опитал на няколко пъти да се обади на родителите си, но не получи отговор и това само го разтревожи още повече. Таксито профуча по край библиотеката на Такома парк и зави в сенчестия лабиринт от тесни улички с малки къщички и внушителни викториански постройки. Тежкият балдахин от дъбови и кленови клони превръщаше улиците в тунели и светлината на редките улични лампи едва се виждаше. Сейчан гледаше тъмните домове и се опитваше да си представи живота на хората в тях. Но подобен начин на съществуване и беше чущ. Не помнеше почти нищо от собственото си детство във Виетнам. Не познаваше баща си и предпочиташе да забрави онова, което помнеше за майка си как я изтръгват от ръцете й, как мъже с униформи я влачат през някаква врата, окървавена и пищяща. След това Сейчан прекара детството си в мизерни домове за сираци полумъртва от глад през повечето време и малтретирана през останалото. Тези спокойни къщи с щастливите хора в тях не означаваха нищо за нея. Накрая таксито зави по Бътърнат авеню. Сейчан беше идвала само веднъж в дома на родителите на Грей. Тогава беше ранена и бягаше при единствения човек, на когото можеше да се довери. Погледна към Грей. Бяха минали почти три месеца, откакто се бяха видели за последен път. Ако не друго, лицето му бе станало по-изпито, чертите му бяха по-резки, и се смягчаваха единствено от пълните му устни. Спомни си как беше целувала на времето тези устни, в момент на слабост. Зад това нямаше нежност, само отчаяние и нужда. Още помнеше топлината, грубата му четина, силата, с която я държеше в обятията си. Но подобно на тихите къщички, този живот не беше за нея. Освен това, доколкото и беше известно, той все още поддържаше някакво подобие на връзка с лейтенантката от италианските карабинери. Поне така беше преди месеци. Очите на Грей внезапно се присвиха от тревога и Сейчан погледна напред. Улицата беше тъмна като останалите в квартала, но едно малко бунгало с широка веранда и висок фронтон светеше ярко до последния прозорец. Никой не спеше там. Тук, каза Грей на шофьора. И още преди таксито да спре напълно, изкочи навън, като подхвърли шепа банкноти. Сейчан срещна погледа на шофьора в огледалото. Той изглеждаше готов да реагира бурно на такова грубо отношение, но се смълча. Тя протегна ръка. Рестото. Остави му бъкшиш. Прибра останалото и слезе. Последва бързащия по улицата Грей. Целта му не беше предната веранда. От страни на къщата имаше тясна алея, водеща до едноместния гараж отзад. Вратата му беше вдигната, запалените лампи осветяваха две слаби фигури. Нищо чудно, че позваняванията му бяха останали без отговор. Грей затича по алеята. От гаража се чуваше война моторна резачка и стърженето на стомана по дърво. Във въздуха се носеше миризма на кедър. Джак ще събудиш всички съседи, умоляваше женски глас. Спри това нещо и ела да си лягаш. Мамо, Грей забърза към разиграващата се драма. Сейчан изостана няколко крачки, но майката на Грей все пак я забеляза и смръщи вежди, мъчеше се да се сети коя е. Бяха минали две години от последната им среща. Възрастната жена накрая я позна и на лицето й се изписа объркване, смесено с очакван страх. Сейчан се смая колко остарели изглеждат родителите на Грей, крехки сенки на някогашните енергични хора. Майка му беше разчорлена по пенюар и чехли. Баща му бе бос, по тениска и шорти, които разкриваха изкуствения му крак. Хариет, къде ми е духалката? Защо все ми ровиш в нещата, дявол да те вземе? Бащата на Грей стоеше до работната маса с зачервено от ярост лице. Челото му лъщеше от пот. Мъчеше се да закрепи парче дърво в Менгиме. Зад него моторната резачка работеше на празни обороти. Подът беше усеян с нарязани както падне парчета дърво. Сякаш се опитваше да изработи дървен пъзъл, чието решение знаеше единствено той. Грей пристъпи напред, изключи резачката, после отиде при баща си, и внимателно се опита да го дръпне от масата. Старецът го удари, слакът по лицето и Грей залитна назад. Джак, извика майка му. Баща му се огледа объркано и като че ли започна да се осъзнава. Аз не исках. Постави длан на челото си, сякаш проверяваше дали няма температура. После посегна към Грей. Съжалявам, Кени. Лицето на Грей трепна. Аз съм Грей, татко. Кени още е в Калифорния. Сейчан знаеше, че Грей има брат, който управляваше някаква интернет фирма в Силициевата долина. Грей приближи баща си, но този път по-внимателно. Устната му беше сцепена и кървеше. Татко, аз съм Грейсън. Старецът позволи на сина си да го хване за ръката. Огледа гаража с зачервените си, уморени очи, и по лицето му пробяга страх. Какво, къде? Всичко е наред, татко. Хайде да влезем вътре. Старецът се отпусна и леко се олюля на изкуствения си крак. Искам бира. Разбира се. Ела да влезем. Грей го поведе към задния вход. Майка му изостана с кръстосани на гърдите ръце. Сейчан стоеше неуверено на няколко крачки настрани. Чувстваше се неудобно. Майката на Грей е погледна. Очите й бяха пълни със сълзи. Не можах да го спра. Явно изпитваше нужда да обясни. Събуди се много развълнуван. Мислеше си, че е в Тексас и закъснява за работа. После дойде тук. Помислих, че ще си отреже ръката. Сейчан направи крачка към нея, но нямаше думи да я успокои. Майката на Грей сякаш усети това, прокара пръсти през косата си, пое дълбоко дъх и се поизправи. Сейчан много пъти бе виждала Грей да прави същото и едва сега си даде сметка от кого е наследил жилавостта си. Трябва да помогна на Грей да го сложи в леглото. Тя тръгна към къщата, като мина достатъчно близо до Сейчан, за да се пресегне и да стисне ръката й. Благодаря, че дойде. Грей винаги прекалява с работата, когато е сам. Хубаво е, че си тук. Майка му продължи към вратата а Сейчан остана на двора. Потърка ръката си на мястото, където я бе стиснала възрастната жена. Почувства необяснимо стягане в гърдите. Дори този малък знак на приемане на семейна близост я изнервеше. Харият спря на прага и се обърна към нея. Няма ли да влезеш? Сейчан отстъпи назад и посочи към улицата. Ще чакам на верандата. Сигурна съм, че няма да се забави. С тъжна извинителна усмивка Хариет влезе и затвори вратата. Сейчан остана за момент неподвижна, после се върна при гаража. Трябваше да върши нещо, за да се успокои. Изключи осветлението, спусна вратата и тръгна към предната част на къщата. Качи се на верандата и се отпусна на пейката, осветена от лампата във всекидневната. Чувстваше се като оголена на ярката светлина, но наоколо нямаше никого. Улицата си оставаше тъмна и пуста, но в същото време така примамлива. За момент и се прииска да избяга. Улиците бяха единственият ти истински дом. Светлините в къщата започнаха да огасват една по една. Сейчан чуваше приглушени гласове. Бавен семейен разговор. Зачака, уловена в капан между пустотата на улицата и топлината на дома. Накрая огасна и последната лампа и дворът потъна в сенки. Чу стъпки и вратата до нея се отвори. Грей излезе и въздъхна дълбоко. Как си? Тихо попита тя. Той свира мене. Какво можеше да каже? Отиде до нея. Ще остана за половина един час. Да съм сигурен, че всичко ще се успокои. Мога да ти извикам такси. За къде? Попита тя подигравателно. Беше си чист черен хумор. Грей седна и се облегна назад. Дълго мълча, преди да заговори отново. Наричат го синдром на залеза. Или просто изпускаше парата, или се опитваше да намери смисъла да даде название на болката си. При някои болни от Алцхеймер симптомите на деменция се влушават вечер. Не е ясно защо. Някои казват, че е заради хормоналните промени, които настъпват в края на деня. Според други това е освобождаване от натрупания през деня стрес и стимулацията на сетивата. Колко често се случва? Вече е редовно. По 3-4 пъти месечно. Но през остатъка от нощта би трябвало да е добре. Подобни изблици го изтощават. Ще спи дълбоко. А когато слънцето изгрее, се чувства много по-добре. Всеки път ли идваш? Отново последва онова свиване на рамене. Винаги, когато мога. Умълчаха се. Грей се беше загледал някъде в далечината, може би и в бъдещето. Сейчан подозираше, че мисли колко ли дълго ще може да издържи така. Реши, че едно разсейване няма да му се отрази зле и насочи въпроса към другия им проблем. Някакви вести от партньора ти, Грей поклати глава. Гласът му стана по-уверен, когато отново се почувства на твърда земя. Не се е обаждал. Архивистите сигурно ще търсят до сутринта но мисля, че се досещам, защо писмото на Франклин до френски учен излиза на бял свят, насред цялата дейност на гилдията напоследък. Сейчан на остри уши беше изтрувало много и едва не се издаде, за да се здобие с копия на писмото. Според онова, което ми каза, писмото на Франклин се е появило преди три дни, каза той. Точно така. С други думи, точно преди странната експлозия в Юта. Спомена за нея и преди, но още не виждам връзката. Мисля, че всичко се свежда до две думи в писмото на Франклин. Бледите индианци. Тя поклати глава, припомняйки си въпросния ред. Беше чела превода толкова пъти, че го знаеше наизуст. С тяхната смърт всички, които имаха познания за великия еликсир и бледите индианци, са в ръцете на провидението. Все още не разбираше. Е! Грей се премести по-близо до нея, сякаш се опитваше физически да докаже тезата си. Точно преди взрива се е водело проучване целящо да се идентифицират мумифицираните останки в пещерата до мястото на взрива. Индианците предявяваха претенции върху телата, но въпросът бил спорен, тъй като те имали по-скоро европейдни характеристики. Европейдни, бледи индианци, наблегна Грей. Ако гилдията, старият враг на Франклин, е била замесена в миналото с нещо свързано с белокожи индианци, Неочакваното откритие на пещера с такива мумифицирани останки и артефактите им със сигурност би привлякло вниманието им. По това време Франклин и Джефърсън определено са търсели нещо, което според тях заплашвало новия съюз. Явно техните врагове са търсели същото. И ако си прав, още го търсят, добави тя. Е, какво мислиш? Смяташ ли, че гилдията стои зад взрива в Юта? Не ми се вярва, но така или иначе, трябва да съобщя на директор Кроу. Ако съм прав, озовал се в разгара на вековна война. 13. 30 май 23. 33. Прово, Юта. Когато очите свикнаха с тъмнината в лабораторията, Кай измъкна китката си от ръката на си. Слабо сияние достигаше до тях от аварийните знаци в коридора. Огледа лабиринта на тъмната лаборатория, готова да побегне. Това бе първото и средство за защита. Прехвърляна от едно приемно семейство на друго, тя бързо се беше научила да разпознава предупредителните знаци около себе си. Жизнено важно за оцеляването й бе да усети настроението да знае кога да стъпва предпазливо и кога да отстоява твърдо позицията си в домове, където си или нежелана, или едва те търпят. Професор Канор се изправи, беше клекнал, за да успокои кучето. Може би просто е спрял токът, предположи той. Кай се хвана за думите му като удавник за сламка, но знаеше, че го прави от отчаяние. Погледна към Чичо си за малко увереност. Пейнтър отиде до стационарния телефон и вдигна слушалката. Кай за миг си спомни старото клише за индианец, долепил ухото си до земята и ослушващ се за приближаваща опасност. Това беше модерната версия. Няма сигнал, каза той и остави слушалката. Някой е прекъснал връзките. Кай нервно скръсти ръце на гърдите си. Край на тази надежда. Пентър се обърна към грамадния мъж, с когото беше дошъл, и посочи към вратата. Ковалски следи коридора. Бъди готов при нужда да барикадираш вратата. Великанът тръгна към изхода, като отметна дългия си шлифер и се видя пушката, пристегната с ремът си към крака му. Кай познаваше достатъчно добре оръжията от дните, когато бе ходила на лов с баща си, но в това имаше нещо странно, особено с допълнителните патрони, закрепени за приклада. Бяха остри като шипове в единия край. Въпреки това, гледката правеше ситуацията много по-реална. Сърцето й заби чак в гърлото й, нервите й се обтегнаха до скъсване. Какво ще правим? Попита Дентън. Трябва да се скрием, Изтърси стърси къй, докато се мъчеше да овладее ужаса, който заплашваше да я накара да припадне. Отстъпи назад, към успокояващото въздействие на тъмнината. Пейнтер сложи ръка на рамото й и я спря. Придърпа я към себе си. Кай не се дръпна, а се облегна на него, но беше като да прегръща метален стълб. Чичо целият беше стегнати мускули, кост и целеустременост. Криенето няма да ни свърши работа, обясни той. Явно някой ви държи под наблюдение проследил ви е до тук и е изпратил ударен екип. Ще претърсят всяко кътче и ще ви намерят. Единствената ни надежда е, че ще им трябва време да претърсят основната сграда, преди да слязат тук. До тогава трябва да сме намерили начин да се измъкнем. Кай погледна към тавана и попита. Какво ще кажете за нагоре? Трескаво се хващаше за всичко, което й идваше на ум. Пейнтър стисна одобрително рамото й. От това краката й изведнъж станаха много по-сигурни. Какво ще кажете? попита той двамата професори. Има ли някакви отдушници? Сервизни шахти. Съжалявам, стреперещ глас отвърна Дентън. Знам на изуст плана на лабораторията. Няма нищо подобно. Или поне не достатъчно широко, че да изпълзим през него. Над главите ни има 30 см железобетон и около метър пръст, камъни и поляна. Въпреки това, идеята на хлапето си е бива, обади се Ковалски от вратата. Какво ще кажете да си направим собствен изход? и подхвърли нещо с големината на круша на Чичуи, който го хвана с една ръка. Кай усети как Пейнтър трепна, после изруга под нос. 23. 35. Пейнтър се взираше в нещото в ръката си. Макар очите му да бяха до някъде свикнали с тъмното, му беше трудно да го разгледа добре. Но миризмата на химикал и мазната на пипане, подобна на пластилин субстанция, беше повече от красноречива. Превъзмогна шока си колкото да попита. Ковалски, откъде го взе този пластичен експлозив? Ковалски свира мене. Нося си го. Носел си го, моля ви се. Пейнтер смръщи вежди. Спомни си, че великанът мачкаше топка пластичен експлозив в кабинета му със същата небрежност, с която друг би мачкал топка за освобождаване на стреса. А може би му служеше точно за тази цел, поклати невярващо глава. Само това ми трябваше ковалски домен с експлозиви в джобовете, което водеше до друг въпрос. Да смятам ли, че имаш и детонатор към това нещо? Попита той. Ковалски му обърна пренебрежително гръб и насочи вниманието си към коридора. Стига, шефе, не мога да мисля за всичко. Пейнтер се огледа бързо, като мислеше как би могъл да направи някакъв импровизиран детонатор. Пластичният експлозив со беше прочут със стабилността си. Можеше да гори, да му се пуска ток, да се стреля по него и въпреки това нямаше да експлодира. За задействането му бе нужна силна ударна вълна като от капсул детонатор. Дентън пристъпи напред и предложи една възможност. В лабораторията по приложна физика може да има необходимото. Работят в сътрудничество с местните мини и държат там детонатори. Къде е тя? До стълбите. Пейнтер въздъхна. Определено не беше в желаната посока. Щеше да е опасно и рискуваха да се издадат, но пък нямаха избор. Погледна изпитателно Дентън. Никак не му се искаше да въвлича в това и цивилен. Но подземният комплекс беше същински лабиринт, пък и нямаше представа къде да търси детонаторите в другата лаборатория. Професор Дентън, готов ли сте да дойдете с мен да ми покажете? Професорът кимна, макар определено да не изгаряше от желание. Пейнтър отиде при Ковалски и му върна топката експлозив. Намери къде да го поставиш. Гледай да е на някаква сглобка или място, където шансовете да пробием дубка са най-добри. И влезте колкото може по-навътре и по-далеч от научния център. Беше сигурен, че всички изходи са под наблюдение. Ако планът проработеше, искаше да се измъкнат далеч от капана, заложен около сградата. В най-задната лаборатория е ускорителят на частици, каза Дентън. Знам къде е, добави Канош. Направо до края на коридора. Не може да се обърка. Ще го заведа. Добре. Вземете и кай и кучето. Скрийте се там, докато се върнем, Пейнтер усещаше натиска на времето и бързо пресметна какво му трябва, за да успеят. Дентън му помогна да съберат необходимите инструменти. После Пейнтер отиде при Ковалски, извади зигзоера си от кобура под мишницата и го размени за модифицираната тазерна пушка. Стреляй на месо, Ковалски се намръщи. Сякаш стрелям по друг начин. Кай пристъпи до сянката на великана, но очите й не се откъсваха от Пейнтър. Чичо Кроу внимавай. Определено смятам да внимавам. Въпреки това имаше лошо предчувствие, докато посочваше вратата. Всички навън. 23. 36. Седнал в коженото кресло зад бюрото в библиотеката, Рафе гледаше монитора на лаптопа. На екрана имаше пряка картина от операцията с множество гледни точки от камерите, монтирани в черните шлемове на наемниците. Образът подскачаше и беше предизвикателство за стомаха му, но той не можеше да откъсне поглед беше наблюдавал проникването след прекъсването на електричеството и телефоните. Всички изходи се следяха. Четирима шокирани студенти излетяха от различни врати и се помъчиха да избягат от тъмната сграда. Бързо бяха очистени, а телата им скрити. Штурмовият екип продължи вътре, като претърсваше етаж след етаж. Рафе не беше изненадан, че спирането на тока не успя да пропади целите, както бе станало с студентите. След събитията в планината жертвите му бяха станали по-предпазливи но хората му бяха лично подбрани от Берн заради педантичността и безпощадността си. Щяха да ги намерят. Въгъла на екрана Берн обърна камерата си към собственото си лице, за да покаже, че иска да докладва. Гласът му беше малко накъсан от цифровата връзка. Сър, всички надземни етажи са чисти. Остава само мазето. Екипът слиза надолу. Много добре. Рафес нетърпение се наведе още по-близко към екрана значи се избягали в мазето, до сущ като оплашени плъхове. Няма значение. Имам най-добрите плаходави, които могат да се купят. Тихо скимте не го накара да погледне към голямото кресло до камината. Пламъците танцуваха и хвърляха сенки, но не така тъмни, като черната му кралица Шанда, която седеше и държеше момче на не повече от 4 годинки. Лицето на детето бе омазано в сълзи и сополи, Очите му бяха око от ужас. Май трябваше да махнат тялото на майка му от стаята, но нямаше време за подобни прояви на благоприличие. Жената лежеше на персийския килим, а кръвта и мозъкът и съсипваха фините шарки. А Шанда се взираше в пламъците и нежно галеше косата на момчето. Един от мускулестите хора на Берн беше предложил да сложи край на детските мъки с едно-две омели движения с ножа. Но Ашанда го беше изхвърлила като парцалена кукла. Телохранителка до последно. Рафе въздъхна. Така или иначе, трябваше да се погрижат за момчето, но не пред Ашанда. А до тогава, насочи цялото си внимание към екрана. Да се върнем на представлението. 23. 38. Пентър действаше бързо на малката работна маса в лабораторията по приложна физика, а Дентън държеше фенерчето. Беше го довел без инциденти до тук, недалеч от стълбището, водещо към основната сграда. Въпреки огризенията си, че използва цивилен, Пейнтър беше доволен, че Дентън е с него. Лабораторията беше доста забутана и лесно можеше да се пропусне. В дългото тясно помещение имаше всевъзможни инструменти, сред които доминираше голяма кубична преса с стоманени наковални, използвана за опити при високо налягане, например за създаването на синтетични диаманти. Целта на Пейнтър обаче бе много по-ценна от всеки диамант. Дентън го беше довел до заключен шкаф. След трескаво търсене на правилния ключ го отвори и даде на Пейнтър кутия електрически детонатори. Ще свършат ли работа? Прошепна с надежда. Трябваше да свършат, но се налагаше известна импровизация. Пейнтър се съсредоточи върху деликатната хирургия с пинцетите и тънките клещи. Този тип детонатори се задействаха с електрически импулс, като от батерия на телефон или някакъв друг източник. И определено не беше добра идея да си наблизо когато детонаторът задейства пластичния експлозив. Трябваше да го задейства дистанционно. И поради липсата на обхват в мазето му оставаше само една възможност. Много внимателно се едини запалителните жици на детонатора към батерията на изкормения патрон Ксреп. Той беше с размерите на обикновен патрон 12-ти калибър, но беше прозрачен и пълен с електроника вместо обичайните едри съчми. Въпреки опита си в областта на електротехниката и микродизайна Пейнтър беше затъил дъх. И при най-малката грешка можеше да каже с богом на пръстите си. Докато закрепваше последната жица, като внимаваше да не повреди трансформатора и микропроцесора на устройството, лек шум привлече вниманието му към вратата на лабораторията. До тях достигна издайническият тропот на кубинки по стълби, последван от приглушени гласове, отсечени и кратки, определено на военни. Търсещите ги бяха тръгнали насам, уверени, Движещи се с минимална предпазливост, сигурни, че целите им са просто оплашени невъоръжени цивилни. Пейнтър бързо сглоби модифицирания патрон, прибра го в джоба си, грабна опряната на работната маса пушка и направи знак на Дентън. Дам ли ви сигнал? Отивайте при другите, прошепна му. Ще спечеля малко време. Професорът кимна, но тънкият лъч на фенерчето трепереше, когато го изключи. Пейнтър поведе към вратата на лабораторията и направи няколко крачки в коридора следван плътно от Дентън, надникна и зад ъгъла. На слабата светлина на аварийните знаци видя до стълбището група мъже с черни униформи на командоси. По жестовете им разбра, че екипът се приготвя да се раздели, половината трябваше да претърсва мазето под сградата, а другата да продължи в подземния комплекс северно от центъра. Пейнтер нямаше нито миг за губене. Постави пръст на устните си и махна на Дентън да тръгне по коридора, далеч от събралите се в фоето при стълбите нямаше да остане дълго наоткрито. на открито. По на по-малко от 5 метра тъмният коридор завиваше наляво. След това професорът само трябваше да изтича по права линия при другите. Дентън като че ли разбираше това и тръгна, прилепен до стената. Пейнтер използва кръглия мерник на пушката, за да държи потоко штурмовия екип. Ако някой от тях направеше агресивно движение към Дентън, щеше да го свали с електрически патрон. Изненадата от подобна въоръжена съпротива щеше да накара ловците незабавно да потърсят прикритие и Пейнтер се надяваше, че това ще му осигури достатъчно време, за да стигне до ъгъла преди да се окопитят. Без да сваля поглед от противниците, той се заслуша в тихите отдалечаващи се стъпки на Дентън и изведнъж чу звук, сякаш някой се изкашля тихо два пъти. Обърна се точно на време, за да види как Дентън полита назад и се удря в стената. После тялото му се свлече. Половината му лице беше изчезнало. Пейнтър си заповяда да не реагира. Стоеше смъртно спокоен, яроста подклаждаше решимостта му. И зад ъгъла се показа едър мъж с димящ пистолет с заглушител в ръка. Беше облечен в боен екип, като останалите с визьор за нощно виждане на шлема. За разлика от другарите му, в поведението на този нямаше нищо небрежно. Увереността на движенията му ясно показваше, че той командва. Сигурно беше успял да се промъкне покрай тях, докато бяха в лабораторията, като се беше погрижил да разузнае самостоятелно. Беше на штрек, явно бягащият професор го беше изненадал. Войникът определено не възнамеряваше да позволи това да се повтаря. Завъртя се в посока към Пейнтер. Забелязан или не, Пейнтер знаеше, че единствената му надежда е в атаката. Метна се ниско в коридора. Пистолетът отново издаде кашлещия звук. Противникът му бе бърз, но в бързината си стреля твърде високо. Пейнтер дръпна спусъка, докато се плъзгаше по рамо. Гърмежът на пушката бе оглушителен. Мъжът изпъшка и се вдърви, крайниците му затрепериха неудържимо. Докато противникът политаше към пода, Пейнтър се претъркули по гръб и презареди. Скочи на крака, стреля слепешком към стълбището и се обърна. Чу задавен вик. Беше улучил някого. Малката победа му даде допълнителни сили. Стигна до ъгъла и се метна над гърчещото се агонизиращо тяло на устроилия засадата. Докато минаваше, зърна мъртвия Дентън на пода. За миг го прониза вина. Професорът беше под негова защита. Изобщо не трябваше да го излага на подобна опасност, но знаеше защо го беше направил. Представи си лицето на Къй, оплашено, с огромни, като на кошута очи. Изглеждаше много по-малко от 18. Беше поел риск, какъвто обикновено не би поел. И друг човек бе платил за безразсъдството му. Но сега нямаше време за огризение. Зад него избухна стрелба. Той се сниши и се метна настрани от пътя на куршумите. Но знаеше, че тази отсрочка няма да е дълга. 23. 39. Ставай! извика Рафе на екрана. Благодарение на камерата беше гледал как Берн застрел в лицето някакъв старец с бяла престилка и се наслади на замръзналата му изненадана физиономия, преди тя да изчезне в облак от кост и кръв. Победата обаче се оказа краткотрайна. В следващия момент първият му помощник лежеше по гръб. Камерата започна да предава трепереща картина на тавана след което някаква тъмна фигура с карабина или пушка в ръка прескочи тялото на Берн. Рафе се наведе толкова напред, че носът му почти опря екрана. Натисна бутона, активиращ радиостанцията на Берн и повтори. Ставай! Не му покаше дали Берн е заснел стрелеца. Просто искаше да види какво става. Облегна се назад с доволна усмивка. Всичко това беше страшно вълнуващо. 23. 40. Пейнтер летеше по права линия към лабораторията в дъното на комплекса. Двойната врата пред него леко се отвори и той видя надничещия ковалски с насочен към него пистолет. Гигантът беше чул стрелбата. Всички назад! Извика Пейнтер. Скрийте се! Ковалски незабавно се подчини, но не и е преди да изрита вратите, за да направи път на Пейнтер. Всяка секунда беше от значение без да спира да тича, Пейнтер изхвърли празната гилза, мушна пушката под мишница, извади модифицирания патрон от джоба си и го вкара в цевта. След това върна помпата напред и затворът штракна на мястото си. Имаше само един изстрел. Зад него се чу покот и той усети как нещо го опари по ръката. Погледна назад и видя поваление преди малко командос да се домъква до ъгъла. Крайниците му още трепереха. Стреля отново, но не улучи. Як кучи син, Мрачно му го призна Пейнтер. Стигна лабораторията, метна се вътре и затвори вратата. Секунда по-късно стъкатото на автоматичната стрелба затрака по стоманената врата. Останалите штурмоваци явно също бяха стигнали до коридора. Нямаше време. На всичкото отгоре беше като сляп. Заради затворената врата лабораторията тънеше в пълен мрак. Пейнтер се плъзна навътре в помещението с протегната напред ръка, за да не се блъсне в нещо. Къде? Надвика оглушителната какофония. Отпред някой запали фенер и ярката светлина го заслепи. Останалите се бяха скрили зад масивния генератор на Ван Деграф, част от по-големия комплекс, продължаващ навътре в просторното помещение. Пейнтер забърза към тях, като оглеждаше тавана за пластичния експлозив. Отзад извика Ковалски от прикритието си, над вратата. Пейнтер се завъртя и се загледа нагоре. Лъчът на фенера се спря върху жълтеникаво, сивкава буца, натикана в цепнатина над вратата. Приличаше на стара пукнатина, която наскоро бяха замазали. Ковалски беше избрал добро място. Той вдигна пушката точно когато двойната врата пред него рязко се отвори. Нападателите откриха безразборна стрелба. Пейнтър се препъна и падна по гръб. Двама командоси се втурнаха в лабораторията под прикритието на другарите си. Ковалски отвърна на огъня от позицията си. Пейнтър зърна войника, когато бе повалил в коридора. Сочеше навътре и лаеше заповеди. Явно бе командират им не можеше да му отдели повече внимание. Вдигна пушката от легнало положение, прицели се в буцата пластичен експлозив и дръпна спусъка. Пушката изтрещя, тазерната стреличка излетя към целта си и по тавана пробягаха електрически искри. Но нищо не се случи. Ковалски изруга, явно готвейки се за предстоящата касапница. Какво се обър? Оглушителният гръм му изкара въздуха и го запрати върху ускорителя. Докато летеше назад, Пейнтър видя, как двамата командоси бяха залепени за пода, първо пометени от ударната вълна, после затрупани от купчи на бетон, изкривени винкели и пръст. Пушик и прах изпълниха помещението и продължиха на кълба навътре в комплекса. Зашеметеният пейнтер усети как някой го вдига от пода. Ковалски го поддържаше с едната си ръка, като влачеше ка и с другата. С все още звънящи уши пейнтер се опита да намери опора. Входът беше препречен от бетонни плочи, които спираха командосите. Пейнтер погледна нагоре. От тавана към задушливия мрак се лееше светлина. Болезнено ярка лунна светлина. Бяха успели. 23. 42. Рафе стоеше пред бюрото с лаптопа, хванал се за главата и се взираше в разрушения коридор, докато екипът се отегляше. Накрая издиша за дълго дъх. Свали ръце и ги сви в Погледна към Ашанда, сякаш мълчаливо я питаше дали е видяла случилото се на екрана. Тя продължаваше да седи с момченцето, което изглеждаше полумъртво от шок. Разбираше състоянието му. Сърцето му биеше бясно, кръвта му кипеше. Макар да бе обхванат от гняв, част от него неволно бе силно впечатлена. Значи жертвата ни си е намерила помощ. Бодигард с известни умения. Ако не друго, Берн бе успял да заснеме коварния виновник с камерата на шлема си точно преди експлозията да разруши тавана. Макар снимката да бе зърнеста, камерата беше заснела лицето му. Новият софтуер за изчистване и разпознаване на изображения, разработен от помощници на Сен-Жермен за Европол. Бързо щеше да идентифицира човека. Гласът на Берн беше накъсан от цифровата връзка. Избягаха. Местната полиция и службите за спешно реагиране вече пристигат. Какви? заповедите. Рафе въздъхна и се помъчи да се успокои. Жалко. Поради ограниченията, които му налагаше тялото му, не му се отдаваше често да се наслаждава на подобен приток на адреналин. Изнасяйте се, каза в монтирания на гърлото си микрофон. Целите няма да останат в района. Ще намерим отново дирете им. На Берн като че ли му се искаше да възрази. Беше бесен от загубата на другарите си. Може би беше заради арийската му кръв, подклаждаща типичното германско желание за незабавна разплата. Но Берн трябваше да се научи на търпение. Ако имаше един истински източник на богатството и силата на фамилията Сен-Жермен, той бе тяхното познание – проницателност и опит в Лалон Киел, в дългата игра. А предвид уникалния му ум нямаше по-добър играч от Рафаел Сен-Жермен. За някои подобно твърдение можеше да бъде перчене, но той се беше доказал неведнъж. Именно за това сега беше тук, натоварен от фамилията да търси хилядолетно съкровище. Нима има по-дълга игра. След като Берн се изключи, Рафаел твори изображението на неизвестния натрапник, позволил си да се намеси в работата им. Много примитивни култури често залагаха на имената с вярата, че научаването на подобни подробности осигурява особена власт над другите. Рафе вярваше в това до мозъка на чупливите си кости. Опряй умруци на бюрото и се загледа в противника си. Во, сте кои? – попита той. Отчаяно искаше да знае отговора на този въпрос. Кой си ти? – Нула-нула. 22. Пейнтер гледаше в огледалото за обратно виждане как светлините на прова изчезват в далечината едва сега си позволи да се отпусне. Мъничко! Въпреки здравия разум, Ковалски отново беше зад волана на взетата под наем кола, в този случай джип Тойота. Там, където отиваха, щяха да имат нужда от мощен автомобил с висока проходимост. Самият пейнтер не ставаше за дълго шофиране. Ръката му още пулсираше от дръскотината от куршума, главата го болеше от разтърсващата експлозия. Май вече остарявам за такива игри. Помисли си за дивана в дневната си, за Лиза, докосваща белия кичур в косата му и как брои другите му бели косми. Какво правеше тук, на терен, това беше игра за по-младите. Ковалски беше доказателство за това. Не изглеждаше особено изтощен и отпиваше кафе от термоса, за да остане бодър по време на нощното каране. Пейнтър погледна назад. Кай се беше облегнала на професор Канош. Едната й ръка беше върху кучето. И двамата спяха, но двете кучешки очи. Едното кафяво, другото синьо, се взираха предпазливо в него. Кимна на кучето, дръж я потоко, Спечели си леко тупване с опашка. Отново се обърна напред с натежало сърце. След бягството им от кампуса, трябваше да им съобщи за убийството на професор Дентън. Канош изглеждаше смазан и сякаш се състари за секунди. Беше изгубил твърде много близки приятели само за един ден. Единствено необходимостта да се отдалечат максимално от преследвачите бе притъпила мъката му. Затова след кратко отбиване до аптеката за средства за първа помощ, те напуснаха града. Пътуваха към приятели на канош, индианци, които живееха извън системата. Пейнтър искаше да заведе кай на някакво безопасно място. И се нуждаеше от отговори за това, какво всъщност става. Телефонът в джоба му забрамча. Пейнтър се намръщи, извади го и погледна екрана. Отговори на повикването. Командир Пирс. Беше изненадан от обаждането в този късен час особено предвид двата часа разлика с Вашингтон. Говореше тихо, за да не безпокои останалите. Директор Кроу, радвам се, че сте добре, каза Грей. Научих откат за нападението. Тя ме помоли да ви се обадя. Относно какво? Пейнтер вече се беше свързал с Сигма и бе съобщил на Катрин Брайант за събитията в Юта. Тя помагаше за разясняване на последиците от взрива в университета и използваше връзките си във федералните служби и различните разузнавателни организации за идентифициране на извършителите. Мисля, че имам някакво обяснение за атаката, обясни Грей. Думите му накараха Пейнтер да застане на штрек. Доколкото знаеше, Грей проучваше някаква следа за гилдията. Изпълниха го лоши предчувствия. Какво обяснение? Все още не съм напълно сигурен. Още се движим опипом. Но мисля, че получената от Сейчан информация е свързана с събитията в Юта. Пейнтер заслуша разказа на Грей за Бенджамин Франклин, френски учени и търсенето на някаква заплаха, свързана с бледи индианци, както ги наричаше Франклин. Наведе се напред, докато Грей обясняваше за някакъв неясен враг на отците основатели, белязан с символа на съвременната гилдия. Мисля, че откриването на пещерата е събудило вниманието на гилдията каза Грей. Явно далеч в миналото нещо важно е било изгубено или скрито от тях. И сега излиза на бял свят, добави Пейнтер. Интригуваща мисъл, а ако се съдеше по изкусната и брутална нощна акция, нападението определено носеше характерния почерк на гилдията. Ще продължа да работя в тази насока, рече Грей. Може да изровя нещо. Действай. Кат искаше да ви се обадя и по една друга причина. Каква? Да ви съобщя за аномалията, за която говори научната област по цял свят. Група японски физици съобщава за странен пик в активността на неутриното. Доколкото разбрах, излизало извън всякакви норми. Неутрино ли? Онези субатомни частици. Именно, оказва се, че е необходимо огромно количество енергия за получаването на подобен пик термоядрен синтез, взривяване на атомни бомби или мощни слънчеви изригвания. За това чудовищният поток е изправил учените на ногти. Добре, но о какво общо има всичко това с нас? Има. Японските учени успели да определят източника на потока. Знаят откъде е дошъл. Пейнтър екстраполира отговора. Защо иначе щеше да му се обажда Грей? От мястото на взрива в планината. Именно, побиха го тръпки. Какво означава тази новина? Заразпитва Грей, но скоро стигнаха до задънена улица. Накрая прекъсна връзката и се облегна в седалката си. За какво си говорехте? Поинтересува се Ковалски. Пейнтър поклати глава, от което тъпата болка зад очите му рязко се засили. Трябваше му време да помисли. По-рано беше говорил с Рон Чин, който наблюдаваше мястото на взрива. Чин съобщи за странна нестабилност. Зоната оставала активна и се разраствала на ширина и дълбочина, като разяждала всичко, с което влизала в контакт. Вероятно разграждала материята на атомно ниво, което насочи мислите му отново към източника на експлозията. Канош подозираше, че било нещо скрито в златния череп – нещо толкова избухливо, че дори само изваждането му от пещерата било достатъчно да се задейства. Освен това беше намерил доказателства, че мумифицираните индианци, ако наистина са индианци, са притежавали артефакти, говорещи за познания в областта на нанотехнологията или най-малкото за някаква древна рецепта за производство, позволяваща им да манипулират материята на атомно ниво. А сега и е новината за внезапния пик в потока неутрино частици, Образуващи се при катастрофални събития на атомно ниво, като че ли всичко се въртеше около нанотехнологията и загадката, скрита сред най-малките частици в Вселената. Но какво означаваше всичко това? Може би щеше да се сети, ако главата му не пулсираше като удрен тъпан. За сега имаше само едно твърдо чувство, което го държеше на штрек. Че истинската опасност тепърва се размърдва. Втора част. Огнена буря. 14. 31. май 15. 30. Префектура Гифу, Япония. Трябва да кажем на някого. Настоя Юни да. С обичайното си вбесяващо спокойствие, доктор Рико Танака само наклони глава от една страна на друга, подобно на чапла, дебнеща да улови риба. Младият физик продължаваше да изучава потока данни на монитора. Би било неблагоразумно. Най-сетне промълви дребният мъж. Сякаш говореше на себе си, изгубен в мъглата на Аспергър. Като директор на обсерваторията Камиока Юн, беше прекарал целия ден в недрата на планината Икенояма, в сянката на грамадния детектор на неутрино Супер Камиокан Същото се отнасяше и за колегата им доктор Джани Скупър от Станфорд. Тримата бяха наблюдавали активността на неутриното след пика рано сутринта. Източникът бе локализиран в някаква планинска клисура в Юта, където беше станала някаква експлозия. Конкретните подробности обаче си оставаха неясни. Може би е станал ядрен инцидент и Съединените щати се опитват да го потулят. Подобна постъпка на американците не би го очудила. За всеки случай Юн вече беше предупредил международната общност за пика. Не можеше да позволи подобна информация да остане скрита. Ако ставаше въпрос за някакъв, провалил се секретен експеримент, светът имаше право да знае. Изгледа свиреп от Джани Скупър, сякаш тя бе виновницата. Но пък и постоянното и при повдигнато настроение си беше достатъчна причина за възмущение. Мисля, че Рико е прав. Почтително се обърна тя към началника си. Все още се опитваме да определим местоположението на новия източник. А освен това, характеристиките на новия пик се различават от онези на пика в Юта. Може би е по-добре да не избързваме с оповестяването, докато не научим повече. Юн се загледа в екрана. Графиката продължаваше да пълзи като цифрова версия на сейзмограф. В този случай, обаче тя следеше активността на неутриното вместо земетресение но пък откритието им само по себе си беше разтърсващо. През последните 80 минути бяха регистрирали нов пик в потока неутрино. Подобно на миналия път, той като чили също беше със земен происход. Доктор Купър обаче имаше право. Този път моделът определено беше различен. Експлозията в Юта беше причинила само едно чудовищно излъчване на неутрино, след което потокът се бе успокоил, подобно на къкрещ върху котло на чайник. Новата засилена активност не беше така интензивна, и идваше на циклични излъчвания. Малък пик, следван от по-силен. После затишие и повтаряне, също като двата последователни удара на сърцето. И това продължаваше вече повече от час. Това трябва да е свързано с предишното събитие. Настоя Юн. Статистически е невъзможно да има две необичайни изригвания с такива размери в рамките на един ден. Може би едното е причинило другото, предположи Танака. Юн се облегна назад и свали очилата си. Разтърка гърбицата на носа си. Първоначалната му реакция бе да отхвърли подобна идея, особено като си имаше предвид източника ти, но той замълча и се замисли. Трябваше да признае, че хипотезата не е лоша. Значи предполагате, че първият пик е запалил нещо друго, каза той. Може би нестабилен уранов източник. Мислено си представи как първият поток неутрино се излъчва от експлозията как частиците летят във всички посоки и минават през планетата като рояк призраци, но оставят огнена следа, способна да запали друг фитил. Но неутриното не реагира с материята. Каза доктор Купър и думите й подействаха като студент душ върху идеята. Частиците минават през всичко, дори през земното ядро. Как биха могли да запалят нещо? Не зная, отвърна Юн. Всъщност не разбираше почти нищо от всичко това. Танака отказваше да се признае за победен. Знаем, че някаква загадъчна експлозия в Юта е причинила сутрешния пик. Какъвто и да е източникът, той е уникален. Никога не съм виждал подобни показания. Доктор Купър не изглеждаше убедена, но Юн смяташе, че Рико може би е на прав път. Преди се смяташе, че на утриното няма нито маса, нито заряд. Но проведените на отдавна експерименти показаха друго. Много неща около частицата си оставаха мистерия. Може би имаше някаква неизвестна субстанция, която е чувствителна към бомбардирането с неутрино. Може би експлозията в Юта беше запалила фитила на някакви други залежи. Мисълта беше плашеща. Представи си верига взривове, един след друг, по цялото земно кълбо. Къде щеше да спре? И дали щеше да спре? Всичко това са догадки, заключи той накрая. Няма да получим верни отговори, докато не открием откъде идва това ново изригване. Никой не възрази. Заловиха се за работа с подновена решимост. Въпреки това, им бе нужен още половин час координиране с останалите лаборатории по света, за да определят източника на периодичните пикове. Събраха се около монитора. На него се появи карта със светещ кръг, който обхващаше по-голямата част от Северното полукълбо. Не ни помага особено, отбеляза Юн. Търпение безизразно отвърна танака. През следващите десетина минути кръгът бавно се стесняваше около координатите на новия източник. Нямаше нищо общо с Юта. Май този път. Не можем да обвиняваме Съединените щати. С облегчение каза доктор Купър, когато стесняващият се кръг престана да обхваща Северна Америка. Юн гледаше като треснат, как кръгът най-сетне се превръща в точка, фиксирана с кръщче. Всички се спогледаха. Е, сега ще съобщим ли? Попита Юн. Танака бавно кимна. Бяхте напълно прав. Юшида сама, каза той, използвайки рядкото почтително обращение. Не бива да чакаме повече. Юн бе изненадан от реакцията му докато Танака не посочи съседния монитор, който показваше в реално време активността на неутриното. Тихо ахна, пиковете зачистяваха подобно на пулс под въздействието на адреналин. Собственият му пулс също полудя. Посегна към телефона и започна да набира специално дадения му номер. Но погледът му не се откъсваше от големия екран с кръщчето в Северния Атлантик. Някой трябваше да отиде там преди да е станало твърде късно. 15. 31 май 02. 45. Вашингтон, окръг Колумбия. Исландия. Повтори смаяно Грей и стисна по-здраво телефона. Искаш след един час да съм на път за Рейкевик. Двамата с Сейчан седяха на задната седалка на Черен Линкълн. Кат беше изпратила колата до дома на родителите му, като предпазна мярка веднага щом научи за нападението срещу директора. В момента се връщаха в националния архив. Монки, двамата изследователи, бяха открили нещо интересно и твърде важно, за да се дискутира по телефона. Точно така, отвърна Кат. По нареждане на директор Кроу. Иска да заминеш с Монг. Вземи го на път към летището. Вече пътуваме към него. Изпрати ми съобщение за някакво откритие в националния архив. Добре. Разбери какво е. Но след 45 минути трябва да сте на летището. И да се облечете топло. Благодаря, но защо е всичко това? Вече ти казах за онзи внезапен поток субатомни частици от мястото на взрива в Юта. Току-що говорих с директора на обсерваторията Камиока в Япония. Много е разтревожен, регистрирал е нов пик. Този път от един остров недалеч от Исландия. Смята, че двата потока на вероятно са свързани, че бомбардировката с субатомни частици от Юта може да е причина за новата активност в Исландия. До сущ като запален фитил. Директор Кроу смята, че си струва да се проучи. Добре, вземам монки и тръгваме, каза Грей. Внимавайте, рече тя. Макар гласът и да безпокоен, Грей чу посланието в него. Пази съпруга ми, Кат мисля, че и двамата с Сейчан ще успеем да изпълним мисията. Може би ще е по-добре да оставим Монг с архивистите да проучва историческата страна на въпроса. Настъпи мълчание. Представи си я как обмисля думите му. Накрая тя въздъхна. Разбирам какво предлагаш, Грей. Но съм сигурна, че онези учени могат да се справят и без Монг да им наднича на трамото. Пък и малко раздвижване няма да му се отрази зле. Бебето наближава Пенелопи и скоро ще навърши ужасните две години така че и на двама ни се очертава да пазим къщата месеци наред. Затова не, вземи го с теб. Добре, но да ти кажа, Монг, едва ли се ужасява от перспективата да пази къщата? Че кой говори за него? Грей долови топлотата наред с раздразнението в гласа й. Трудно му беше да си представи подобен живот, възможността да споделяш всичко с друг, децата, простотата да усещаш топло тяло до себе си всяка нощ. Ще го върна жив и здрав, обеща той. Знам, след още малко подробности разговорът приключи. Сейчан седеше с кръстени ръце срещу него, облегната на вратата. Беше затворила очи и сякаш дремеше, но Грей знаеше, че не е изпуснала нито дума. Подозренията му се потвърдиха, когато тя промърмори, без да си прави труда да отваря очи. Разходка така изглежда. Добре, че си взех крема против изгаряне. След няколко минути лимузината спря пред сградата на Националния архив. Монги посрещна ухилен до уши, с блеснали очи, явно много развълнуван. Замаха им нетърпеливо. Исландия. Каза, докато ги водеше към стаята. Можеш ли да повярваш? От поведението му бе ясно, че е силно ентусиазиран от перспективата за работа на терен. В очите му обаче продължаваше да танцува палаво огънче. Преди Грей да успее да го попита каква е причината за него, стигнаха целта си. Помещението бе претърпяло драматична промяна. Конферентната маса не се виждаше под купищата книги, ръкописи и карти. Имаше и пет кутии. И трите четци на микрофилми бяха включени и показваха страници от стари вестници или пожълтели документи. Насред целия хаос доктор Ерик и Шарин Дюпре се бяха навели над една от кутиите и претърсваха съдържанието й. Хейсман беше свалил половера си и бе навил ръкави. Извади някаква уръфа на брошура от кутията и я добави към купчината. Още една монография на Франклин за изригването. Вдигнаха глави, когато Монг влезе. Казахте ли му, попита Хейсман. Реших да го оставя на вас. Вие свършихте цялата работа. Аз само поръчах пица. Какво да ни кажат? Попита Грей. Хейсман погледна Шарин, която още беше с тясната черна рокля, но беше наметнала бяла престилка и бе сложила памучни ръкавици за работа с деликатните документи. Шарин, защо ти не започнеш? Ти отприщи всичко с онова блестящо хрумване. Пък и твоето поколение е на ти с компютрите. Тя прие похвалата със свенлива усмивка и леко кимна в знак на благодарност, след което се обърна към Грей и Сейчан. Сигурна съм, че в крайна сметка ще го намерим, но тъй като по-голямата част от документите са дигитализирани, реших да ги пресеем по-подробно, като разширим и генерализираме параметрите на търсене. Грей скри нетърпението си. Интересуваше го какво са намерили, а не как. Въпреки това забеляза веселите пламъчета в очите на Монг. Партньорът му спестяваше нещо. Пуснахме търсене за комбинацията на имената Фортескю и Франклин, но не получихме нищо, каза Шерин. Сякаш архивите са били прочистени, добави Хейсман, като че ли някой определено е искал да прикрие следите си. Затова разширих търсенето, така че да не включва само Франклин и опитах най-различни начини на изписване на името Фортескю. Пак нищо. После просто използвах инициалите на Аршар Фортескю, а Ф. Хвърли поглед към Хейсман, който се усмихна гордо. И тогава го намерихме. Той вдигна наръч чупливи жълти листа. В писмо на Томас Джеферсън до личния му секретар Мериоедър Луис. Мериоедър Луис ли, който заедно с Кларк прекосява континента до Тихия океан, Хейсман Кимна. Същият. Писмото е с дата 8 юни 1803, около година преди двамата да тръгнат на експедицията си. В него се обсъжда изригване на вулкан. Грей не разбираше на къде бият. Какво общо има някакъв вулкан с всичко това? Първо, Обясни Хейсман. Обсъждането не е необичайно и може би именно за това документът не е привлякал вниманието и не е бил премахнат с останалите. Луис и Джеферсън често са обсъждали научни теми. Мерио Едър бил бивш военен, но имал научно образование и проявявал огромен интерес към природата. Грейси помисли, че това с пълна сила въжи и за Сигма. Двамата били близки приятели, продължи Хейсман. Всъщност семействата им живеели на 15 на километра едно от друго. Луис бил човекът, на когото Джеферсън се доверявал най-много. Монг побутна Грей. Значи, ако Джеферсън е пазил някакви тайни, този човек със сигурност е щял да ги знае. Хейсман кимна. В това писмо често се появява едно и също име загадачен човек, споменаван единствено като А. Ф. Аршар Фуртескю. Промълви Грей. Явно Джеферсън не е искал да напише цялото му име, което е типично за този отец-основател. Джеферсън проявявал голям интерес към криптографията и дори разработил собствен таен шифър. Едва миналата година бе разбит един от кодовете му. Бил е абсолютен параноик, каза Монг. Хейсман го изгледа оскърбено. Ако по-ранното писмо на Франклин е вярно, за някакъв могъщ враг, кроящ тайни планове срещу новия съюз, може би е имал причина да е предпазлив. Същата параноя може и да е причината за чистката в армията по време на мандата му за какво става дума. Интересът на Грей вече определено започна да се събужда. След като Джеферсън бил избран за президент след много тежка кампания, една от първите му заповеди била да се намали действащата армия. Избрал Мери Уедър Луис да му помогне да реши кои офицери са компетентни и кои не. Някои историци подозират, че чистката не била свързана толкова с компетентността, колкото с лоялността им към Съединените щати. Монки изгледа многозначително Грей. Ако искаш да изкорениш предателите, особено онези начало на въоръжени сили, най-добре е да го направиш тайно. Грей знаеше какви трудности имаше Сигма с премахването на картиците на гилдията от собствените си редици. Нима от сите основатели се бяха опитвали да направят същото. Представи си ролята на Луис в това начинание. Войник, учен, а сега и шпионин. Все повече и повече му приличаше на работник на Сигма. Сейчан се плесна на един стол и каза отекчено. Всичко това е много интересно, но какво общо има с някакви си вулкани по дяволите? Хейсман намести очилата на носа си и каза сковано. Тък му стигах до там. В писмото се говори за изригване, станало две десетилетия преди това. Всъщност с точност до деня. По случай 20-та годишнина. Става въпрос за изригването на Лаки. Най-катастрофалното през последните векове. Заради него измрели над 6 милиона души, около четвърт от населението на Земята. Измрели половината коне и почти половината добитък. Реколтите били унищожени и се стигнало до масов глад. Твърди се, че небето станало кърваво-червено, а температурите се понижили толкова, че Мисисипи замръзвала чак до Нью Орлианс. Шарин взе един от листовете, които бяха преглеждали при влизането на Грей. Ето как е описал последиците от изригването самият Бенджамин Франклин. В продължение на няколко месеца през лятото на 1783 когато слънчевите лъчи би трябвало да стоплят много повече земята в тези северни райони, над цяла Европа и над голяма част от Северна Америка, имаше непрекъсната мъгла. Франклин бил направо обсебен от вулкана. И явно с основание, добави Хейсман. Според това писмо, Аршар Фортескю присъствал на изригването. И дори се чувствал виновен, сякаш той го е предизвикал. Грей не успя да скрие изненадата си. Какво? Моля да извините пропуските ми по география, но къде се намира този вулкан? Попита Сейчан, докато Грей се мъчеше да проумее чутото. Хейсман се опули и май чак сега си даде сметка, че не им е казал. В Исландия. Грей се обърна към Монг. Точно тази подробност бе крил. Май ще вървим по стъпките на французина. Подмет на Монг. 03. 13. Докато останалите обсъждаха местоположението на вулкана, наведени над различните карти на масата, Сейчан стоеше на страна и си играеше с малкото сребърно драконче, висящо на варишка на шията й. Беше нервен навик. Майка й винаги бе носила такова украшение. Това бе едно от малкото неща, които помнеше за нея. Като дете Сейчан често се взираше в мъничкия извид дракон на шията на майка си, докато тя спеше на тясното легло под отворения прозорец. Нощните птици пееха в джунглата, лунната светлина се отразяваше от среброто и украшението сякаш проблясваше като вода в ритъм с дишането й. Всяка нощ Сейчан си представяше, че драконът ще оживее, стига да го гледа достатъчно дълго. И той оживяваше, макар и само в сънищата й. Внезапно раздразнена от проявата на сантименталност, Сейчан пусна сребърния медальон. Беше чакала достатъчно дълго. Като че ли никой от присъстващите нямаше намерение да повдигне най-очевидния въпрос. Затова тя го зададе. Да се върнем на писмото, докторе. Погледите на всички се обърнаха към нея. Какво искахте да кажете с това, че французинът се чувствал виновен за избухналия вулкан? Хейсман още държеше листата в ръката си. Пише го в писмото на Джеферсън. Той прочисти гърлото си, намери откъса и зачете на глас. Най-сетне получихме вести от А. Ф. Много страда и е с натежало сърце след всичко, което го сполетя през лятото на 1783. Изобщо не съм забравил, че именно заради нашата кауза, той тръгна по следата, отбелязана на картата, открита в индианската могила, наградата, с която се здоби сцената на тежката рана, причинена му от засадата на нашите врагове. Освен това, а въскърби за вулкана, който създал в онова море през лятото. Започнал е да вярва, че повсеместният глад народния му континент след изригването е причина за кървавата революция във Франция, и се чувства много виновен за нея. Хейсман вдигна глава. Всъщност, относно последното фортескю може и да е прав. Днес редица учени смятат, че изригването на лаки и мизерията и гладът, последвали във Франция, са основен фактор за избухването на Френската революция. И както личи, Фортескю обвинява себе си, добави Грей. Вулкана, който създал. Какво е искал да каже с това? Никой нямаше отговор. Е, с какво разполагаме? Попита по същество Сейчан. От първото писмо знаем, че Франклин се обърнал към Фортескю да намери карта, заровена в някаква индианска могила. И ако се съди по това писмо, е успял. Грей кимна. Картата е сочила към Исландия. И Фортескю отишъл там. Явно е открил нещо. Нещо достатъчно плашещо или могъщо, което според него е предизвикало изригването. Но какво точно? Може би е загаднато в първото писмо, предположи се и Чан някаква сила или познание, което са имали индианците и което явно са били склонни да споделят, вероятно в замяна на образуването на онази митична 14-та колония. Но сделката се прецакала, рече Монг. Асистентката на Хейсман ровеше в купчините хартия. Ще прочета откъса отново, каза тя. Шаманите от Ирокеската конфедерация бяха избити по най-жесток начин, докато пътуваха за срещата с губернатора Джеферсън. С тяхната смърт всички, които имаха познание за Великия еликсир и бледите индианци, са в ръцете на Провидението. Но ние знаем, че един от шаманите е останал жив достатъчно дълго, за да разкрие местоположението на някаква карта, може би карта на извора на това познание. И Фортескю бил пратен да го открие, каза Грей. И явно е успял, добави Монг. Може би е въпросният еликсир от писмото или нещо друго, така или иначе. Той е вярвал, че находката е достатъчно мощна, за да предизвика изригване на вулкан. И след това е бил смазан от чувство за вина. До 20 години по-късно, когато Джеферсън отново се обърнал към него, обади се Хейсман. Сейчан се обърна към учения, осъзна, че отново си играе с дракончето и се застави да го пусне. Какво искате да кажете? Хейсман нагласи очилата си и отново зачете. След подобна трагедия, никак не ми се иска отново да въвличам А, в ново търсене, но топлината, с която е прият от племената на аборигените на този континент, ще ни послужи за това дълго пътуване. Той ще се присъедини към вас в Сейнт Чарлз и ще има достатъчно време да си осигури онова, което ще му е нужно за експедицията ви на запад. Грей се наведе напред. Чакайте! Да не искате да кажете, че Фуртескю е участвал в експедицията на Луис и Кларк. Не аз, каза Хейсман, и вдигна листовете в ръката си. А Томас Джефърсън. Но няма други сведения. Може би те също са били премахнати, предположи Хейсман, като останалите сведения за него. Това писмо е всичко, което успяхме да открием. След като заминава на тази експедиция, за него вече не се споменава нито дума, поне доколкото ние можем да кажем. Но защо му е трябвало на Джеферсън да го изпраща с Луис и Кларк? Попита Грей. Сейчан се сети за отговора и се поисправи в стола си. Може би Исландия не е била единственото място, отбелязано на индианската карта. Може би е имало и друго, някъде на запад. Исландия е била по-близо и за това е била проучена най-напред. Грей разтърка с пръст края на дясното си око. Често го правеше, когато се мъчеше да събере парчето от главоблъсканица. Ако има друго място, защо им е трябвало да чакат 20 години, за да тръгнат да го търсят? Да не би да ги обвиняваш, че са били предпазливи след случилото се първия път, попита Монг. Ако Фортескю е бил прав, Действията им са убили 6 милиона души и са довели до Френската революция. Разбира се, че втория път ще са по-внимателни. В историческите записи има данни, че мисията на Луис и Кларк не е била само да стигнат до Тихия океан. Намеси се Хейсман. Самият Джеферсън го признава. Какво искате да кажете? Попита Грей. Първо, преди експедицията, Джеферсън изпратил тайно писмо, предназначено единствено за членовете на Конгреса. В него се разкрива истинската цел на пътуването, да се събере колкото се може повече информация за индианците на запад. Второ, Джефърсън специално разработил секретен код за Луис, така че съобщенията да могат да се четат само от него и от верните му хора. Това да ви изглежда нормално за едногодишен излет сред природата. Луис определено е търсил нещо на запад, но дали го е открил? Попита се и Чан. В архивите няма нищо по този въпрос. Но пък всички сведения за аршар Фортескю са били заличени, така че кой знае. Има обаче и още един интригуващ детайл, който подсказва, че има нещо скрито. Монг се размърда. Какъв? На 11 октомври 1809, три години след завръщането на експедицията, Мерио Едър Луис бил открит мъртъв в стаята си в една странно приемница в Тенеси. Бил застрелян с два куршума, един в главата и един в гърдите. Въпреки това, поради някаква причина смъртта му била обявена за самоубийство и тялото било набързо погребано до странно приемницата. Нужни били 200 години, та истината да излезе на бял свят. Сега твърдо се смята, че смъртта му е дело на наемен убиец. Хейсман се обърна към всички. Луис е пътувал към Вашингтон, за да се срещне с Томас Джеферсън. Някои смятат, че е имал ценна информация, нещо жизнено важно за националната сигурност. Но след смъртта му следата изчезва. Възцари се тишина. Сейчан забеляза, че Грей продължава да търка дясното си око. Можеше буквално да чуе как се въртят колелцата в главата му. Хейсман си погледна часовника. С това, скъпи дами и господа, смятам да приключим. Доколкото разбрах, имате да хващате самолет. Монг стана и се сбогуваха. Хейсман и Шерино обещаха да продължат проучванията на сутринта, но не изглеждаха особено обнадеждени. Сейчан излезе след двамата мъже на улицата при лимузината. Монг изгледа Грей. На челото ти пак се е появила онази тревожна бръчка. Какво има? Пътуването ли те изнервя? Грей бавно поклати глава. По улицата повя студен ветрец. Не! Безпокоя се за Юта. След наученото за Исландия и като знаем, че двете са свързани с необичайна активност на Неутрино, мисля, че днешният взрив е най-малкият от проблемите ни. Монко отвори вратата на колата. Ако наистина е така, имаме кой да държи потоко нещата там. Грей се настани на седалката. Това ме тревожи най-много.